Да се изправи. Слава да благодарим ето ти, Господи, благодарим и ти, че ни даваш тая възможност отново да се береме в Твоето име, да си спомним за Твоите кръстни страдания, да си спомним за Твоята смърт, благодарение на които страдания ние сме живи и здрави, имаме тая велика надежда, да имаме вечен живот, да бъдем при Тебе в Твоето Небесно Царство и да гледаме славата, която Ти имаше преди сътворението на света. Помогни ни, Господи, опази ни да опазим вечния живот. Помогни ни да опазим вярата. Ето Ти предупреждаваш, че когато дойдеш, ще намериш ли вяра. Молим Те, Господи, пази ни да не се отклониме. Нито наляво, нито надясно. От чистото и пълно Божие Евангелие, от чистото и пълно Божие Слово, пази ни да не се отклоним, Господи. Молим Те, благослови сега това наше събрание, помилвай ни. Моля Те, прости греховете ни, които съгрешаваме всеки ден, защото сме човеци в немощ, но Ти си много милостив и много жалостив. И искаш от нас да ходим в един обновен живот. Помогни ни да ходим в този обновен живот, който Ти искаш от Твоите чада. Пази ни от този свят, пази ни от изкушенията. Ето Ти премина през тия изкушения, за да ни покажеш пример как трябва да отсичаме и да отричаме съблазните изкушенията на лукавия. Господи, благослови това наше събрание, помилвай ни, утеши ни и изцери ни, Господи, слава да бъде името Ти. Амин. Когато каза да ни опази, да не се отклони, виждам природни бедствия. Природни бедствия. Ако се отклониме, Панчо има видение, идват природни бедствия. Идват наказания. Ели? Има последствия, дето брат Димитър каза. Може да грешиме, обаче трябва да помним, че има последствия. Нека радваме се, брате! Thank you.
Вярваме и приемаме, че заедно с виното пиеме Христовата кръв. И в нея има чудотворна сила за изцеление, за спасение, за благословение. Четвърта глава, Евангелието според Лука. Ние стигнахме до трета, 20 и някои стих. Добре. 24 стих. Еми надолу, какво да четем? Не, нищо само така. Какво да четем, родословието? Да. Исус, изпълнен с Духа Святаго, върна се от Йордан и поведен беше от Духа в пустинята. Там той биде изкушаван 40 дена от дявол и нищо не яде през тия дни. А като се изминаха те, най-сетне огладня. И рече му дяволът, ако си син Божий, кажи на този камък да стане хляб. А Исус му отговори и рече, писано е, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово Божие. И като го възведе на висока планина, дяволът му показа всичките царства на Вселената в един миг време. И рече му дяволът, Тебе ще дам властта над всички тия царства и славата им, понеже тя е мене предадена и аз я давам комуто искам. Ако прочее ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Исус му отговори и рече, махни се от мен, Сатана, защото писано е, Господу Богу твоему се покланяй и дему едному служи.
И заведе го в Ярусалим, постави го на храмовата стража и му рече: «Ако си син Божий, свърли се от тук долу, защото писано е: на ангелите си ще заповада за тебе да те пази. И на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш у камък ногата». Исус му отговори и рече: «Казано е: няма да изкушиш Господа Бога твоя». И като свърши всички изкушения, дяволът отстъпи от него до някое време. И върна се Исус със силата на Духа в Галилея и пръсна се мълва за него по цялата околна страна. Той получаваше в синагогите и прославен от всички и дойде в Назарет, дето бе възпитан. И по обичая си влезе един съботен ден в синагогата и стана да чете. Подадоха му книгата на пророк Исаия и той като разгъна книгата, намери мястото, дето бе писан: «Дух Господен е върху мене, затова ме помаза да благовестя на бедните, прати ме да лекувам ония, които имат сърца съкрушени, да проповядвам на пленниците освобождени, на слепите прогледване, да пусна свобода измъчените, да проповядвам благоприятната Господна година». И като сгъна книгата и я даде на слугата, седна. И очите на всички в синагогата бяха насочени в него. И почна да им говори: «Днес се изпълни това писание, което чухте». И всичко засвидетелстваха и се чудаха на благодатните му думи, които излизаха от устата му. И казваха: «Не е ли този Йосифовия син?» Той им рече: «Навярно ще ми кажете поговорката: „Лекарю, изцери се сам“. Направи и тук твоето отечество онова, което чухме, че е станало в Капернаум». И рече: «Истина ми казвам, никой пророк не е прият в отечеството си. Наистина ви казвам, много вдовици имаше в Израел в дните на Илия, когато беше затворено небето 3 години и 6 месеца, тъй че настана голям глад по цяла земя. И нито при една от тях не бе изпратен Илия, а само при вдовицата Сидонска, Сарептска. Тъй също много прокажени имаше в Израел при пророк Елисей и нито един от тях не се очисти, освен сирийца Наеман». Като чуха това, всички в синагогата се изпълниха с ярост и станаха да го изкараха вън от града и заведоха навърх ратлината, на която бе построен градът им, за да го блъснат надолу. Но той премина посред тях и си отиде. До тук. Така, може да седнете. Стигнахме до изкушението в пустинята. Сатана много добре знае си, че Исус няма да бъде излъган, няма да бъде измамен, но въпреки това се надяваше, че може да се случи така, че да бъде подведен. Има едно свидетелство на един сатанист, който твърди, че дяволът директно му е говорил и когато той го попитал на какво се надява, и дяволът отговорил: «Надявам се един ден да победа Бога». И от това негово изказване този сатанин се отказал от сатанизма и се е покаял. Горкия сатана надява се да победи Бога. И тук се надява да излъже Исус. Но тук пише, че духа, Святия Дух го заведе в пустинята да бъде изпитан. Защо го е завел там? Заради нас. Заради нас, защото ние ще минем през същите тия изпитания. Кога започна да го изкушава? След 40-тия ден, кога то
огладня. Когато огладнем, дявол ще дойде тогава да ни изпита и да ни изкушава и да каже «Открадни, за да се наяде». Когато закъсаме или когато жадне, направи това и това. Открадни или направи нещо друго. Ако ти, ако си Божи син, направи тия камъни на хлябове. Можеш ли Исус да направи камъните на хлябове или да произведе хляб и без камъните? Можеш и той го доказа, когато нахрани с 5 хляба 5000 души. Но не го направи. Защо? Защото Исус и ние също християните не бива да правим това, което дори и да можем да го направим, да го искат от нас, за да доказваме, че сме това или онова. Ако си християни, направи един какво си. Това е дяволско внушение. Дявол иска от теб да направиш нещо и да се покажеш. Така че, когато има такива препирни, с мен се е случвало, добре, ако си християнин, направи един какво си. Няма да го направя. Защо? Защото ако Господ ми каже, ще го направя, но не и ти. Не и ти, антихриста, който се препира с мен и искаш да направя нещо, за да ти... Това е едно поклонение. Един вид поклонение. И след това той наистина пък поиска по този начин направи ти и той ще направи и след това Сатана направи друго и той ще направи и вече той взима власт върху теб, ако се покоряваш на всичко, което иска да направи. Заведе го на една висока планина. Дяволът му показа всички царства на Вселената в един миг. Тук превода в Вселената е малко, да не си помислите, че в Вселената, в цялата Вселена. Не му е показал в Вселената. А превода малко преводачите са го направи така, както не трябва. Показа му всички царства на обитаван, всички царства на обитаваната земя. На обитаваната земя. Защото има земя, която не е обитава. И в гръцкия обитаваната земя е икумени. А те са го превели Вселена. Вселената, не разбирайте, защото в Вселената има небесно царство. Дявола нема власт на небесно царство. Той не има и на земното власт, но немаше. Но превъзстъплението на Адам и Ева практически узурпира властта. Измами ги, излъга ги и те си продадоха. Властта беше дадена на човека, на цялата земя. Власт над животните, власт над растенията, власт на земята, да я обработва, да я пази. Но той я продаде. И сега наистина ние четеме на 3-4 места има в откровението на Йоанна, го нарича княза на този свят. Княза на въздушната свят. Княза на този свят. И той има тая власт на тия земни царства. И как трябва да ги получиме ние тия земни царства? Как? Той казва как. Като ми се поклониш. И така, за да станеш цар на тая земя и да вземеш това царство, по някакъв начин трябва да се поклониш на хитростта и на лукавщина. Това царство на тая земя принадлежи на Господ Исус Христос. Но понеже то беше продадено, трябваше Исус да го откупи. Трябваше Исус да плати цената, за да си върне царството. И цената беше Голгота, кръста. Да се плати греха на Адам и Ева. Да се плати греха на човек. И сега, когато е платена цената, дявола няма тая власт над земята. Но той продължава с хитростите и скокащите. И ако един човек иска да стане цар, той трябва да мине през Голгота.
през Неговия Голгоф. Не да умира там на кръста, а да повярва, че е платена цената. И затова тия, които са и сме, слагам себе си в тия, които сме повярвали, че цената е платена на Голгота на кръста. И Исус е царя на Вселената. Също ставаме, казва апостол Петър, какви царе и свещеници. И ние сме царе в това царство. Ние не си даваме сметка каква власт ни е дадена. Един ден сънувах сън, че влизам в една църква и в църквата християните целите в дрипи и викат: дай, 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 дай. И влезна един мъж до вратата и казва, погледна ме и казва: превърнали сте се на просици. Царските синове не викат дай, дай, те раздават. Царските синове раздават, те не викат дай, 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 дай. И така царството е на нашия небесен Отец, но лукавия все още има власт над ония, които му се покланят. На ония, които му се покланят. На ония, които го слушат. Той има власт над тях, но тия, които не го слушат, вече няма власт над тях. Защо? Защото им даде на тях, тия, които не го слушат, слушат Бога, изпълняват Словото Му, вярват в Него, даде им всяка власт над силите на врага. Даде им всяка власт над дявола. Даде им тая власт над дявола. Оние, които са изкупени чрез кръвта Му, чрез смъртта Му, която ние ще си изпомним сега. Разбирате ли какво получават оние, които вярват? Право да станат Божи чада, право да имат вечен живот, а оние, които не вярват, ще бъдат осъдени. Оние, които не вярват, вече са осъдени. Вече са осъдени. Третото изкушение беше заведе го в Йерусалим, постави го на храмовата страха и му рече: ако си син Божий, хвърли се от тук долу. Защото писано е: на ангелите си ще заповяда на тебе да те пазят и на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш о камък ногата си. Псалом 90:11 стих. Сатана цитира Словото Божие. Всички тия цитати, които той казва на Исус, са Божие Слово, но са в устата на дявол. Затова е възможно понекога някой да ви цитира Слово Божие и той да е антихрист и да се препира с вас и да ви казва: ето така писано. И той не е дошъл за да го изпълни това Слово, а да те накара по някакъв начин също това Слово да можеш да го да се отклониш от Него. Тук ще се спра малко за мирния договор. Ще кажа като Данте Алигери: намерих се в лес стъмен непознат. И аз казвам: намерих се, как не знам, пред тронната зала на Бога. Пред тронната зала на Бога има една дъга, като пръстена на Сатурн.
И аз стоях пред тая дъга и тя беше така около главата ми. И видях една ръка, която пише на тая дъга. И тя написа: понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. Когато видиш видение или сънуваш сън, запиши го и нищо не прибавяй и нищо не отнемай, защото всяка дума има значение. И внимавай как и пред кого го разказваш, как, дали със сериозност или със смехори, защото поради невниманието ти се хули този, който ти го е дал. Твоя небесен Отец. И сега аз чух глас от небето, в който ми беше казан: ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. На сън паднах на земята и попитах: какво да направиме, Господи? Всеки да си помери с брат си и да сключи мирен договор с небесното царство. Ако иска да оцеле, иначе ще бъде очистено тая земя. И след това ми показа трима души и каза: църквите са пълни с предатели, наказанието за предателство е смърт. И нито песните, които пеят, нито молитвите, които се молят, нито... какво беше още, но няма да им помогнат. Нито проповедите, нито молитвите, нито песните няма да помогнат на предателите. Какво трябва да направят предателите? Да се покаят, да признаят, че са били предатели. И тогава ми показа трима мъже, двама пастири от 50-ния съюз и един мъж, и каза: небето ги осъжда на смърт, предупреди ги. Ако признаят и се покаят, ще живеят. Ако излъдат, ще умрат. И аз отидах при първия, той ми каза: не е така. Или: не е точно така, брат Петър. Другия се нахвърли върху мене: ти ли бе, ти ще ми даваш хъл, ти си ходил при баптистите. Третия обаче каза: да, вярно е. Приехаме за кандидат член на партията и ми поставиха партийно поръчение. Сприятели си с Петър Велев и върви винаги с него и ни докладвай къде ходи, какво говори, с кого си събира, с кои хора общува. Вярно е. След около един месец двамата пастири внезапно починаха. След около 20 години третия дойде е тук и казва: аз ли съм тоя, дето пише в мирния договор? Ти си, Петко. И затова си жив. Ти си. И те, ако беха признали, и какво щеше да стане? Бог им дава шанс. Какво направиха двамата пастири? Направиха Бога лъжец. Няма да стане. Не може. Никой не може да направи Бога лъжец. И сега се връщам на този мирен договор. Брат Лазар, Весела, и сега и брат Христо, и други хора искат да изменят нещо. Знаете ли какво искате? Искат да изменят нещо. Весела беше махнала тия думи. Нали? Лазар също. Не може, разберете, Бог пази думите си и ще пострадате. И затова четвъртък сънувах сън: никой да не променя мирния договор. Никой да не променя мирния договор. Какво ще стане, като променим? На едни не им харесва, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Е, кво не ви харесва? Това нечестиво поколение да цъфти, ама ще дойде време. Вижте какво става на последно време. Вижте какво става. По целия свят се люлее, наводнения, заливат къщи, заливат, рушат се.
пожари, цел град в Калифорния изгоря. Това е, това идва. И вижте къде стават тия събития. Къде стана големото земетресение? Центъра на магиосничеството, Панчо знае. Нали, Панчо? Земетресението там в Хавай. Къде става? В Индонезия. Избиха 200 хиляди християни в Индонезия 69-та година. Сега им се връща. И ние си видяме, то е случайно. Нищо не е случайно. Нищо не е случайно. И другото, което искат да изменят. Всеки да се помири с брат си и да сключи мир с Небесното царство. Какво е толкова страшно? Какво е толкова страшно да се помириш на брат си и да кажеш, брате, съжалявам. Братко, съжалявам. Сестро, съжалявам. Някой ми разказа за едно семейство, че живеели в мир, а комшиите постоянно се карат. И те се чудили, защо е така. И решил този, дето се кара, да отиде, но като отишъл, видял, че мъжът бутнал кофата, мръсната вода, а жената се спуснала, бързо събрала водата и чистила. Мъжът казал, съжалявам, моля ти се, прости ми. А тя казал, съжалявам, моля те, прости ми, че оставих тука на вратата кофата. И той се връща и казва, какво щеше да стане в моя дом? Какво щеше да стане? Първо жената щеше да скочи. Сляп ли си бе? Не виждаш ли я? Той щеше сега. Къде се оставя тук на вратата? И войната започва. Колко е малко? Съжалявам. Толкова ли е трудно да кажеш съжалявам? Прости ми, прощавай. Това иска Господ. Помири се с брат си, изключи мирен договор с небето. И другото нещо, което е също е казано, аз вярвам, че това са думи, които съм ги чул от небето. Както казва апостол Йоан, като гръм от много води, когато казва, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение хората по улиците изпопада. Господи, какво да правим? Като написах този мирен договор и го занесах в Първа евангелска малкия салон, за да го прочетем, бе го написал, през нощта сънувах сън, че го носа в ръката си, помня, че хартията беше синя, защото не можеше да се намери бяла хартия по книжарниците, не се продаваше, може би умислено, за да не се печати, нали, нещо против тая народна власт. Отново чух този глас от небето, който каза, какво държиш в ръката си? И казах, мирният договор на грешника с небесното царство. И гласа продължи, това е универсално лекарство против всички болести и рака, който от сърце го приеме, ще бъде изцелен. А който формално го приеме или го отвърли, няма да бъде изцелен. И сега отново някои искат тия думи да бъдат изменени. Дали? Извинявай, брат Христо, че ти си писал в този мирен договор, който формално и несериозно го приеме, ще бъде изцелен. Аз не съм чул думата несериозно. Но каква е задачата? Това, което Бог е казал, да се прибави нещо или да се отнеме. Това е задачата на този мирен договор, който искат няколко души да го променят. И ми се сърдат и тук Лазар пръкна, отиде си и вече не иска да ни види, защото му казва, не може да отменяш, не може там да променяш. Не може.
И затова ви казвам, че сега в четвъртък беше никой да не променя мирния договор. Да не променя. Защо? Защото всяка дума си има значение. Всяка дума си има значение. А какво правиме като променяме? Обесилваме. Редактираме Бога. Казваме, Господи, ти не си казал, ти си казал, който, какво беше? От сърце го приеме, ама не си казал несериозно. Значи трябва и сериозно да бъде. Да добавиме нещо. Това, което е... Същото е, когато е това слово, целото, добавяме към него. Или отнемаме от него. Каме, тук е казал Господ така, ама той искал да каже друго нещо. Той искал да каже друго нещо. И колко пъти ме питат някакъв... Брат Петър, тук какво искам да каже Господ? Еми това дето го е казал, бе си. Това дето го е казал. Това дето го е казал. Пророк не бива без почет в родината си. Не бива без почет, освен в родината си. Или пророк не е на почет в родината си. Така е. Защо е така? Ами защото какво стана? Избиха пророците. Избиха пророците, които Бог беше пратил в Израел. И сега третото, връщаме се на третото изкушение, скочи от храма. Сега по света има така наречените екстремни изживявания. Екстремните изживявания ви казвам, че са дело на дявола. Директно. В тези екстремни скокове и изживявания хората, които дявола ги ръководи, ги пази. Но много други ще се опитат да го направят и ще си чупат главите. И ще си чупат главите. И такава е статистиката, че маса хора от тези екстремни спортове загиват. От тия екстремни спортове, виж, скочи от... Какво ще стане, ако Исус беше скочил? Нищо не беше да стане, защото Той е Син Божий. Наистина, Господ ще да го опази. Ама тук отново ви казвам, не се съгласявайте да доказвате на атеистите, да им доказвате вярата. Нема нужда. Казваш му, вярвам, това вярвам, това вярвам, това вярвам. Какво да ти доказвам повече? Ама аз искам да знам истината. Не можеш да я знаеш. Атеистите не могат да знаят истината за Бога. Защо? Защото вярват на лъжата. Как ще вярват на сътворението на света, че Бог е сътворил Вселената? Ако те си вярват, както нали, Патриков го нема, той изнася лекции там на едни академици и професори и те казват, че всичко си е било така и никога не е било създадено. Всичко си е било така. И птици, и растения, и цветя, всичко така си се е създало, самосъздало. Друг пък един там в Перник професор, ако вика слънцето изгасне, сега техниката толкова е напреднала науката, че ще си направим вика слънце. Ще си направим едно слънце и то ще обикаля около земята и ще ни грее. В какво вярва това професор? Ами вярва в лъжата. Как той човек може да разбере истината? За да разбере истината, трябва да повярва на истината. Трябва да повярва на истината, а не да вярва на лъжата. А истината къде е? Ами е тук е. Ето е. Тук е истина. Бог сътвори Вселената. Ние си нямаме представа, но някой път трябва да почетем малко астрономия, какво представлява Вселената. Какво величие е Вселената и ние трябва някой да поговорим върху малко по астрономията, за да видим ние с какъв Бог
в какъв Бог вярваме, в какъв велик Бог вярваме, а не както българите учат децата дядо Господ. И децата си представят един дядо с една брада, като дядо Кола, и това е Господ. И го рисуват, нали, тия по телевизиите, дядо Господ с брадата, един дядо Господ. Немаме си представа, че Бог е дух и истина, изпълва цялата вселена. И не само я изпълва, но и тук между нас, но и човешкото сърце. Той е велик Бог. И изпълва не само макрокосмоса, но и микрокосмоса в бактериите, в живота, в кръвта, във всичко е Божия дух. И когато ви карат да направите това, трябва да постъпиме като Исус. Няма да изкусиш Господа твоя Бог. Няма да изкусиш. Ако си Божий син, изцери този човек. Писано е, няма да изкуса Господа моя Бог. Ако този човек вярва, нали, и се покая, и приеме мирния договор, изключи мирен договор с небето, ще се помоля за него за изцерение. Но ето, ако ви кажа така, аз не съм вярващ, но ако има Бог, айде, моли се, за да ме изцери. Не се моли. Не се моли, заминай. Защото слушам по някакви предавания там. Изцеренията са безусловни. Това не е вярно. Изцеренията са условни. Който повярва, ще бъде спасен. Ще бъде изцерен. Който не вярва, кого чака? Вечно осъден. Който не вярва, ще бъде осъден. И така дявол отстъпи от него за некое време. Отстъпи от него и като отиде в Галилея и в Назарет, отново, само че този път действаше не пряко, а чрез човеците. Така че имайте предвид, че много често дявола действа чрез човеците. Той идва при вас и каза, ако е това така, защо онова е иначе? За да може да ви изкушава. Това са човеци, които имат преперлив дух, които ги води дявола, за да се препираш, за да съгрешаваш. И така Исус влезе в синагогата, където беше израснал. Нали, вие знаете от Евангелията, че се засели в Назарет и явно и майка му и Йосиф са ходили редовно всяка събота в синагогата и когато той вече е по-одрасъл, е взимал и е четел от писанието. И така един съботен ден той влезна в синагогата и застана да чете. И му подадоха книгата на пророк Исаия. И той, като е разтвори, намери мястото, дето бе писан. Дух Господен е върху мене, затова ме помаза да благовестя на бедните, прати ми да лекувам ония, които имат съкрушени, сърца съкрушени, да проповядам на пленените освобождени, на слепите проглеждане, да пусна на свобода измъчени. Да проповядвам благоприятната Господна година. И като гъна книгата, даде я на слугата и каза: днес се изпълни това писание, което чухте. Днес се изпълни това писание, което чухте. А те знаеха за кого става дума. Знаеха за кого става дума. Той явно, явно разкри себе си в Назарет, синагогата, пред своите сънародници, че той е. Че той е Месията, който има да дойде.
И като започна да говори, той знаеше, че няма да го приемат. И затова пък им даде и такъв пример. По времето на Илия, Бог не го прати при никоя вдовица, освен при вдовицата от Сарепта Сидонска. Сидон са езични. При езичници. По времето на Елисей станаха много чудеса, имаше много прокажени, но беше изцелен само езичника Нееман. И това вече взриви неговите сънародници. Защото всички те знаеха, че са избран народ, че са помазан народ, а той им напомня за езичници, за които те считаха, че са псета. Нали, знаете, там не е добре да си вземе хляба от децата и да се даде на псета. Да, Господи, ама и псетата се хранат от трохите, които жено голяма е твоята вяра. И той им каза това, за да разберат, че Господ е Бог на всички човечи. Че ще дойде от Израил Изкупителя, че оттам от Давидовото потомство. Но с тези думи той им напомня, че идва нова ера. И тая нова ера е, че Бог ще благослови всички народи. И какво направиха? Изпълниха се с омраза, с ужас. Станаха да го изкарат и го изкараха вън от града на едно високо място, за да го бутнат и да го убият. Но той мина покрай тях и да го блъснат надолу, но той премина посред тях и си отиде. И отиде в Капернаум. Ние не можем да си представим как така тая разярена тълпа и той влиза в тая тълпа, минава покрай тях и си отива. Но аз вярвам, че той е Божий син и всеки, който се опита да го докосне, сигурно е щел да се изгори. Има кадър във филма. Моля? Има кадър във филма от тази сцена. От тази сцена? Да. Минава си покрай тях си. Аз съм изживял нещо, което... Един ден усетих, че ме следи някой и реших малко да го разведа из София и обикалях улиците и цял ден ходих по улиците на София, това да ходи да ме следи. И накрая стигнах на площад Света Неделя. Там имаше една жена, за която знаех, че е човек на държавна сигурност. И тя ме попита: днеска следи ли те някой? Викам: да, ходи по мене цял ден. Можеш ли да ми кажеш кой е? Викам: иди там зад съдебната палата, се скри. Аз ще тръгна пред съдебната палата и ще ти кажа кой е. Тръгнах пред съдебната палата и се забързах. Почти тичах. И както бързах и тичах, изведнъж се обърнах кръгом. Завъртях се кръгом и на 10 метра пред мене една млада жена каза така с косата си: бух, да не я видиш, облечена в бело, бела полушубка и с бутуши. Отидах и казах на тая жена, викам: такава е. А тя отговори: тя е. Тя ме е следила цял ден. Оттам отидах, това беше в деня на покачване на цените. Отидах на площад Славейко, завъртах се малко, за да мине време, за да отида на църква Първа евангелска вечерта. И на Витушка и Солонска ме спря един мъж, 2 метра,
борец, тук му беха ушите, нали, борците са им, ушите са им дръпани. И казва, какво направиха другарите, а какво направиха? Не, първо се представя и каза, здравей брат Петре, викам здраве желая, ама не те познавам. Как може да не ме познава, аз съм вярващ. Ето всички вярващи ли се познавам. Какво направиха другарите, а? И аз отговорих, ами кой каквото прави, на себе си го прави. Какво? Ще мълчиш? Викам, какво съм казал? Арестуван си, какво съм направил? Хулиш партията и правителството? Казвам, викам, една народна пословица я повтарям, ама силно извиках. Кой каквото прави, на себе си го, а той почат така да си, много бе! И ме предложи до вратата на Първо Евангелски. На вратата в оградата, преди да влез навътре, той продължи да крещи срещу мен и каза, ти чуваш ли бе, арестуван си, ти си в нарушение. Викам, като ми покажеш заповед на прокурор, че ме арестуваш, тръгвам веднага. Обаче той посегна да ме хвана и аз казах само така, казах да се запаза и като го тресна някаква сила, да го прати там до едно дърво и той клекна на дървото и е така оплашен и гледа и вика, ела тука бе! Викам, заповядай, има богослужение, Първо Евангелска, ела да се покажеш. Какво иска да ви кажа? Само съм казал така, ма то не съм аз, от мене не излиза сила. Но поне той посегна да хвана, тя го тресна сила. Другия път беше с Янко Вирчев, вървиме, отиваме в майка му, стара Мара Вирчева, по пътя и изведнъж ме грабва една сила и ме изсвърли на няколко метра встрани. Аз както си върва и така ме грабна и ме занеси. И точно там където бех аз, Вирчев беше, Янко беше от лявата ми страна, точно там падна една конструкция покривна и щеше да ме смачка. Точно на това място. Как стана? Оп, готово. И после аз си мисля, Господи, може ли да почна да тренирам дълъг скок и ти да ме изхвърнеш на 3-4 метра? Детска работа. Кога? Когато той иска. Щеше ли Господ да опази Исус? Щеше да го опази. Ето мен е хвана ми пренеса на няколко метра. Щеше да го хвана. Но какво трябва да правим? На Господа само да се кланяме и само на Него да служиме. Защото ще дойде човек и ще каже, ще ти дам еди какво си, но ми се поклони. Ще те направя еди какъв си, но и подпиши тука, че ще ми сътрудничиш. А какво означава да подпишеш? Ами това означава да се поклониш. Подпиши тая молба, другари Овелев, и заминава за Англия да учиш богословие. Идваше след 6 месеца и ставаш пастир. Където искаш. Ако искаш конгрешанска, ако искаш 50-на, па ако искаш и те направим, вика митрополит, защото не си женен. Разбирате ли как ги правят? Какво трябва да направят? Е тук да се разпишеш. Прочетете ми на какво трябва да се разпише. Молба от Петър Иванов Велев. Молба. Не е както казват, служиха му тук пистолета и той разписа. Той си пише молба, човек. До началника на Държавна сигурност, другаро началник, моля да ме приемете за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам вашите заповеди и наредби. Обещавам. Разпиши се тук. Какво означава да се разпиша? Ми да се поклона. Да се поклона. И тие, които са го направили, са се поклонили.
Те се поклони. И получават ли тия земни блага? Ами получават ги. Други са се поклонили по друг начин. Може ли да стигнат до тия, да речеме, титли, владици, пастири, епископи и така нататък? Може. Как? Като минат през Голгота. Като минат през Голгота. Като минат през изпитанията. Като минат през изкушенията. Като минат оттам. А не като разпишат една молба. Нали? За сътрудничество. И така, ние превършваме тая част от четвърта глава. Ако имате да питате нещо, или аз съм пропуснал нещо, или ви направил нещо впечатление от цялата глава, което, защото тя е от значение за всеки един от нас, тя ни е дадена за пример. Аз не се съмнявам, че Бог е знаел, че Святия Дух е знаел, че Исус няма да бъде изкушен, но го заведе, за да ни даде един пример за нас, как трябва ние да постъпваме, когато ни се предлага царствата на този свят. Предлага ни се царствата на този свят. Един ден ми казаха, че ме командироват в Одеса. И аз четех точно от тия места от писанието и си казах: сега ме пращат по Одеса дявола, за да ми покажа царствата на този свят, да му се поклоня. И съм седнал на едни ламарини, точно на обед, нали, имаме почивка, седнах на едни ламарини там и точно над ламарините има кран, мостов кран. Кранистката е слезнала и отишла на обед, обаче оставила кухата на крана точно на главата, над главата, може би половин метър. И аз казвам: Господи, няма да отида сега в Одеса и не искам дявола да ми показва царствата си и да ми изкушава. Ставам и си удрам главата тук. Сядам отново на ламаринът и мисля: когато Духът отведе Исус в пустинята да бъде изкушаван, Той каза ли: Господи, няма да отида да ме изкушава дявол. Каза ли? Еми не каза. Затова може да дойдат и при нас такива изпитания и изкушения. Господ го допуска. Това го допуска Бог. А ние: не, няма да направя това. Това не искам, онова няма да правя. Това го допуска Господ. Затова, ако ни води Святия Дух да ни заведе в държавна сигурност, да ни заведе някъде на друго место, за да бъдем изкушавани, отиваш, обаче се молиш: Господи, ти си казал, когато те изведат царе и управници, не мисли какво ще говориш. Няма да мисли. Моля те, ти ме ръководи. Ти ме ръководи. И тогава нещата са много лесни. Но трябва да устоим. Някои хора ще бъдат заведени пред управници да им кажат: отречи се от вярата. Ама ще те пратим в Сибир. Пращайте ме. Пращайте ме. Дядо Антоний, епископ Антоний, ми е разказвал там. На пейките седнеме пред Александър Невски си говорим и казва: арестуваха ме, вика, ме качиха в една джипка и цяла нощ ме разкарват и викат: пътуваме за Сибир, вика. Караме те за Сибир, трябва да станеш сътрудник на държавна сигурност.
И той им казва, карайте ме където искате, няма да стана сътрудник на Държавна сигурност. Закарахме една поляна и казва, слизай! Той отговорил. Доброволно не съм се качил, доброволно няма да слеза и доброволно няма да съгласа да ви сътрудничи. Видеха, че не става и ме върнаха обратно. Ама некои са се съгласили. Видяха, така че какво трябва да направим, ако дойдат такива изпитания? Да устоим! Да устоим до край, да му бъдеме верни, казва апостол Павел. Това се иска от нас. От нас се иска да му бъдеме верни. Независимо от какви номера може да ни прави дяло. Може и да ни излъже, защото той е лъжец. Неговата задача е да излъже, да открадне, да убие и да погуби. Това са думи на Исус. Работата на дявола е да излъже, да открадне, да погуби и да убие и да погуби, да погуби душата, да убие тялото, да погуби душата. А аз, казва Исус, ви донесах какво? Живот, и то живот в изобилие. Как ни донесе живот? Като умря вместо нас, като страда вместо нас на Голгота на кръст. И плати цената, която ние трябваше да плащаме. Той я плати. И сега ние сме купени от Исус и затова, когато дойдат изпитания или дявола се намесва, казваш му, аз съм откупен, моят дух, душа и тяло принадлежат на Господ Исус Христос. За съжаление, аз се провалих при едно такова изкушение, когато дявола дойде и ми говори на сън и каза, пожелай една жена от краищата на света и ще ти я доведа при теб. И аз казах, сутринта се будих и викам, е, дяволе, ти па за къв се правиш? Имаше една сестра, която беше в Нью-Йорк, студентка, и аз дойде ми в ума точно в този момент и казвам, доведи я утре вечер пред апартамента. Знаете ли какво стана на другата вечер? Дойде пред апартамента. Позвъня се и тя стоеше на вратата. И тя стоеше на... тя е наша сестра. Може ли да го направи? Какво стана, бе? Абе, вика баба ми се качила да сменява една кружка и некои ударил, вика, тя казва, че некои е бутнал стола под нея. И тя се изгромоляца и се потръща. И веднага ми се обажда, идва и тука, и аз взимам първия самолет и пристигам. И тя е в Пирогов. Тя е в Пирогов. И сега вика, реших теб да те покана, на тебе ти имам доверие, понеже дома нема никой. Родителите са и там по Америка. Да ми бъдеш бодигард. Да спиш при мене нощно време и да ме пазиш. Вие разбирате ли какво прави лукавия? И си мислиме, той е червей, той е гасеница, той е не знам какво. Не е червей, не е гасеница. Но аз си реших да го опитам и казвам, съжалявам, няма да стане, моля ти да ми простиш, че аз съм виновен, баба ти да пане си потроши. Аз съм виновен. Що, ей, дявол е типа на къв се правиш. И си играйте. Ако ви се предлагат такива неща, отсичайте и отвърляйте. Отсичайте и отвърляйте. Слава, репутация, пари, богатства. Може би миналата седмица, не си спомням кой ден беше, си събуждам с този глад. Много приятен глад. Ти можеш да станеш наследник на несметни богатства. И аз му отговорим. За какво ми са? И той изчезва.
За какво ми са несметните богатства? Какво ще ме ползват? Несметни богатства. Може да дойдат и други подобни изпитания. И ние виждаме, че Сатана този път използва неговите сънародници. Изпълни ги ужас. Откъде дойде този ужас? Ами от дявола. Ако нас не изпълни ужас срещу някакви братя или сестра, откъде идва този ужас? От лукавия. От лукавия. Добре, брати и сестри, малко се пак отклоних, но ви казвам от опит тия неща, не се съгласявайте каквото и да ви предлага, каквито и богатства, и слава, и репутация сте ви направи царе. Вие сте си царе. Нема нужда да бъдете той да ви прави царе. Когато 9 годишната, 11 годишната вяра, надежда и 9 годишна беше любов, императора им предлага да ги направи царски дъщери, да ги направи дъщери, негови дъщери. Те отговарят. Ние сме си царски дъщери и нашия цар е много по-голям от тебе, цар. Нашия цар е по-голям от тебе, цар. За това, когато ви предлагат такива неща, не забравяйте, че сте царски синове и дъщери. А как трябва да се държат царските синове и дъщери? На тях гледа народа. Нас ни наблюдават. Нас ни гледат, наблюдават. И да помниме нашия Господ, да си спомниме за тия изкушения, за тия страдания, които Той претърпя, за това гонение, за тая омраза на Неговите сънародници. И всичко това Той го изтърпя за нас. И сега идва лукави и казва, ти ли бе, ти за къв се мислиш? Ти знаеш ли, еди, кога си, какво направи, ти съгреши, еди, как си? Да, така е, дяволе, съгреших. Съгреших, но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очисти от този грех, защото повярвах, че Той умрял заради мен и заради моите грехове. И Той, който собствения си син, единородния, единствения, собствения си син, го подари заради нас. Заради нас. Смятате ли, че тия, които вярваме в Него, които сме се покаяли и ходиме вече в обновен живот, че Той ще ни отвърли. Е така и ще каже, ти ли бе, ти за къв се виж, айде в ада. Освен ако доброволно не се отречем от Него. Отречеме ли се от Него и Той ще се отрече от нас. Това е условие. Отречеме ли се, притиснат ли и ни кажат, отреча се от Исус. Ние знаем, ето като иде едно момиче, Васка се казва. И плаче, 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 плаче. Брати и сестри, аз бех новородена, кръстена със Святия Дух. Кръстена със Святия Дух. Усещах помазанието и силата на Святия Дух. Но отидах, подавах молба да стана учителка и те ми казаха, трябва да се отречеш от вярата ти и да направиш една молба да станеш член на БСП, защото това беше по времето на този Жан Виденов. Министерският съвет е издал заповед. Дали е било така в нейното училище или са излагали. Учители, които не са членове на БСП, да бъдат съкратени. И тя подава молбата. И Святия Дух я оставя. Усетих кога Святия Дух ме оставя. И викам, и плача, и се моля. И се моля. Ма викам, сестро, ти не знаеш ли, че не може да се отрече? Ти не знаеш ли Словото Божие? Ама ти, брате, не знаеш колко е страшно провинцията.
Нема работа, нема работа. Един мой колега Любо, на обедна почивка, седиме там, на тревата и той плаче. Плаче! Мъж, като канара. Какво бе, Любо? Какво бе, Любо? Идехте, вика, че четеш Евангелие. Вика, аз бех благословен от Господа. Бях новороден. Но завърших учителския институт. И ми казаха, Любене, ние знаем за тебе, че си християнин. Ти ходиш на църква. Сега трябва формално тук да кажеш пред дирекционния съвет, че се отказваш от вярата, не че се отказва, а че си се заблудил. Само така. Кажи, аз съм се заблудил. И отутре си учител. И аз вика го казах. И Господ се отърпна от мен. И викам, и се плача, и станах учител, обаче сега напуснах заради това, зареждаше там батериите в това заряд. Затова на никаква цена не се отричайте, на никаква цена не се отказвайте, никаква цена. Не царство, не господство, не каквото и да е. Ще те направим министър-председател, ще те направим директор, ще те направим пастир, владика, патриарх. Не се отричай. По никакъв начин. Или поклони ни се на Господа, твоя Бог е писано да се поклониш. И само нему да служиш. И сега, тук къде сме? Тук служиме ли нему? Или служиме на атеистични партии и организации? Кому служим? Нему ли служим? Има ли въпроси? Няма. Брат Христо, ела брат. Аз чакам, не искам да... Сега. Първ да е, преди мен да е. Да. Да, Петре, много важна работа ще свършим и ти каза, че съм написал нещо, което не си спомням. Ето какво съм написал. Това е изречение там. Просто има... Аз ти казах, за това не съм говорил. Аз ти казах, за това дето искаш да прибавиш. Не, не тази дума. Ето тук е пропуснато всички болести. Аз съм го... Това съм добавил, което е пропуснато. Я прочети го, че... Добра, Петър. Ще бъде и царен. Това е универсално лекарство против болестите и рака. Тук пише така. Ти се молиш всички болести и рак. И аз съм го служил това, което е в този по-стария вариант. Ето в този вариант го има всички болести и рак. Тук е пропуснат. Така. И тук и може един пропуск. Другия пропуск. Другия пропуск е 26-та точка за греховете. Да. Така, прозелитизъм, за верувание, така. Да станат членове на определено вероисповедание деноминации. Точка. А в този пише, а не според убежденията си. Редактора на първо на болести. От всички болести и рака. А тук е редактирано. От болестите и рака. Думата болестите. Влизат ли всички? Да. Те влизат, бе, брат. Добре, брат. Петър, понеже... Това е редакционна... Некои дето го е редактирал. Аз не смея да редактирам. Е решил, че така е по-добре. Тук в стария... Да си го пише всички болести и в това, което е в духовна пълнота, си пише всички болести. Това е. Тук аз само попитах, понеже се молим и сега сигурно пак ще се молиме. Моли Господа да ти каже, може да поставим и немощите. Ти каза, ел, да не се променя, няма да се променя. Това е, брат Петър. Друго не си спомням нещо да съм пипал. Ще кажа защо това го правя по-съкратено. Защото в интернет някой път контактувам с християнски сайтове и там предлагат невъзможни болести. Рак, склерози,
множествени и аз им казвам, това не ви струва нищо. Прочетете го, ако искате го примете, го искате. Обаче като почна да го публикувам, това е много дълго със свидетелствата. Не, че са лоши свидетелствата. А това е по-кратичко за това. Това е една от причините, брат Петре. Изповядвам го, ако нещо греша, прощавам. Това исках да изповядвам, за да се стане ясно, че сега това е голям грях и това тук да се промени. Аз се стремя, аз дума по дума съм го преписвал. Нали, няма да говоря повече. А имам въпрос, да, ама той е въпрос, след като учестим това нещо. Пращаш ги там да намерят мирния договор. Има ли го в интернет? Записи. Брат Иво сега го качи. Има го, качи го, брат Иво. Еми пращаш ги там, защо ще им го преписваш? Защото беше когато го нямаш и брат Иво направи труда си и го качи. Нали така беше, брат? Имаш един стар град? Къде на много места? Няма да спорим, после го говорим. И сега, брат Христо, аз да не се занимаваме да губим хората. Аз ти казвам, Весела написа един мирен договор, който не е нищо общо с него и е писал отдолу Петър Велев. Ти също си напечатил това, но си писал Петър Велев. И аз ти го дадох. Напишете си мирен договор, какъвто искате, но не дейте писа моето име. Правете каквото искате. Да, ето е Весела е написал един мирен договор, такива Господ с малка булка, подигравка Святия Дух и отдолу пише Петър Велев. Такъв мирен договор аз не съм писал. И тия хора ще пострадат. И ето това е предупреждение. Сега в четвъртък, както е написан, така да стои. Толкова. Който го търси, ще го намери. Сега не дей, не се занимавай. Ако искаш, напиши си го, но пиши Христо Христо. Не, брат Петре. Ако искаш, аз не съм съгласен на такива. Последно, брат Петре, да не вземе на себе. Това, което съм напечатил, е от духовна пълнота. Ама там духовна пълнота има обяснения. А тук няма обяснение. И в този мирен договор има обяснение. Защото в духовна пълнота се говори за изцеленията, как стават изцеленията и се предлага и мирния договор. Ама мирния договор само все едно. Въпросника, който го има в православната църква за изповядване на греховете. А не се говори какво може да се случи, нали, ако ти отстъпиш или отидеш след това на химиотерапия, след като си съвършено здрав. След като си съвършено здрав, на здрав човек, ако му правят химиотерапия, по-здрав ли ще стане? Ви няма да стане по-здрав. И затова е записано там. Той е пример. За да внимават тия хора, които Бог ги изцерил. Бог ги изцерява и те оттам на химиотерапия. Правят им проверка. Ето тук дойде тази Митра. Е там, дъщеря и каза. Няма една кратка, една ракова кратка. В един тунел се е поснали там и са търсили, няма една. Защо трябва да ходя на химиотерапия? Отиде там и умреме на химиотерапия. Затова са дадени тия преми. Добре, добре. Така. Въпросът ми е. Приключихме с това. Да. Въпросът ми е. Молите се, бъди по-спокойно. Господ говори тук, само ще кажете една поговорка, лекар изкали себе си, просто не мога да го свържа, за как казвам, лекар изкали себе си. Не помня кой стих беше. Ама то го пише брат Христо. Направи чудесата между нас, както направи в Капернаум. Лекар изкали сам себе си. Обаче той му отговаря, че какво въпросът е същия, както на Сатана. Сатана какво каза? Направи тия камъни на хляба. Какво казват съгражданите на Исус? Направи чудеса в нашия град. Мисля е също. Той е също. Няма да направи чудеса. Ще направи там, където той иска, а не където те кажат. Така ще стане. Той е също. И затова им каза, лекар и цари сам себе си. Защо? Защото считат, че той няма сили, защото не му вярват. Как да направи чудеса при невярващи хора? Това е същото. Както същите думи казар, неразумния,
глупавия разбойник на кръста. Ако си син Божий, слез от кръста и цари себе си, спаси себе си и нас. Слезна ли от кръста да го изцерява? Същото. Кой говореше от устата на тоя разбойник? И дявола говореше. Можеше ли Исус да слезе? Можеше ли? Но можеше, разбира се, Той е Бог. Той е Бог. Но нали за това е дошъл? Как ще си изпълни писанието? Как ще ни спаси над, за да слезе от кръста и да спаси един разбойник там? А пък другия го спаси. Нали? Ето, кого спаси? Който повярва. А който не вярва, погина. Погина. И който не вярва, ще иска направи това чудо, направи това чудо. И да направи чудо, не видяха ли юдеите чудеса? Не видяха ли възкресението на Лазар, на дъщерята на Ир, на сина на Найската вдова? Не видяха ли изцерени, слепи прогледнаха, глухи прочуха? И тук това, което говори, вижте какво говори пак Бог чрез пророк Исаия. Каква е работата на Господ? Първо, да се благовества на сиромасите. Правиме ли го? Ме не го прави. Той дойде, за да донесе благовестието на бедните. Да излекува болните, да проповядва освобождаване на пленниците, да прогледат слепите, тук става въпрос и за духовна слепота, и да пусне на свобода измъчените. 58 глава Исаия казва какъв трябва да бъде постът. Знаете го, нали? Освободи, разкъсай веригите, освободи пленника на свобода, нахрани гладния, странника заведи от дома си, не се крие от един от кръвния си. Това е поста, който Бог избра. Раздели хляба си с гладни и така нататък. Това е поста. Другото е глад. Другото е глад. Ако ние не ядем и не пиеме вода и не ядем и не го правиме това, а правиме обратното, осъждаме, критикуваме, правиме и други неща, тогава не е пост, това е глад. Така, други въпроси няма. Тогава да се молим. Само една бележка. Кой се обади? Кажи се. Ами аз искам да благодарим Бога. По-силно. Преди около един месец сме беше малко време и съм даже за корен искам да благодарим Бог, че мина. И отделно сега имам пак някакви здравословни симптоми. Моля се здраво. Добре. Обадиха ми се да се молим за една сестра от Калинка от Добрич, заболяла крака и лекарите не може да открият причината. Изследват, правят, не знам кога, сухожилия и няма причина. А казват, че толкова боли крака, че все едно ще го реже. Господа се смири на тая сестричка. Тромб може. Какво? Тромб. Нема тромб. Търсили са всички артерии, са ги проверили, вени артерии, нема тромб. Нема лекари, те казват, нема причина. А тя пищи от Бог. И аз си спомних, и нейният мъж казва, аз си спомних, че ти си го казал от тавона, за чувалчето, вика, с цимента, то не е цимента, с гипс, където ни знах с левия крак.
едно чувалче, което Васко, брат Васко, не той е Васко, който почина, друг Васко от Мирково, донесе и го сложи на прага на портата ми и каза: сестра Мария, има видение за тебе, че си чупил крака и няма гипс, да ти купих едно чувалче гипс, да ти гипсират крака. И аз ритнах с левия крак гипса, да не е точно на прага. Викам, махи се с този гипс, имай си гипса и си отивай, защото знам какви номера правите. И след това се качих на влака и като ми заболях крака, точно там във влезена и тая болка върви нагоре. Все ночи ми режат крака. Ама страшна болка. Ама какво съм направил? Изкочил и съм го отчуда се и по едно време ситих. Аз ситнах гипс. Погледнах се крака и казвам: дявола е, магиоснически дух, в името на Исус, вън! И той изтече и болката изчезна. И каза: може би е същия, може би е същия проблем. И какво стана с тая пророчица? Той щеше да дойде да си взима гипса. Аз го качих на кличката и го пърлих в реката. Пърлих го в реката и ми се обадаха от Мирко: пророчицата е ослепяла и умряла. Разбирате ли какви пророчици има по църквите? Какви пророчици? Благодаря на Господа за Твоята милост към мен грешника. Моля Те, Господи, да дадеш покаяние на моите родители. Амин. Брати и сестри, преживях един месец много сериозно възпаление на кръста. Целият ляв крак отгоре до долу и коляното. Не можех никак да ходя. Болката беше много голяма, нито за да легна, нито да седна. Но сега благодаря на Бога съм по-добре. Благодаря и на всички вас, че се молихте за мен. Моля ви да се помолиме и за моето пълно изцеление, сестра Цветанка на брат Николай. Значи и тя имала същите тежки болки. Господа смири за Калинка и за Цветанка. Да се помолиме за синът ми Ангел, настинал е сериозно неврит, плексит, стоял е на течение. Бог да го привлече към себе си, да му даде дух на покаяние, да изцели духа, душата и тялото му, стара Русица. Амин. Така, ако вие имате нужди, казвайте ги. Краси. Краси, да. Много настина, много. Абе и Бойка е много болна. Голямата Бойка ми се обади страшно, я болят колената. Такива болки, доказва, аз не взима лекарства, ама не може. Вижте сега, лекарите, сестра ми също е вдигнала 220 кръвно. И аз не взимам лекарства, аз се лекувам с билки, аз се лекувам с билки, ама стощи, като е вдигнала 220, е потърсила лекар. И той е дал там да взима някакви билки. Билките лекуват, но много бавно. И когато има такъв момент, тази медицина, милиарди лебове се дават за здравеопазване на България и ние казваме: не ги признавам лекари, не признавам лекарства, не признавам билките. Е хубаво, ако не признаваш и си имаш такава вяра, има я за себе си, ама дай събаря другите. Защото ако си чупиш ръката или крака, няма да чакаш, няма да идва на лекар. Нали ще идеш на лекар да ти превържат крака или раната, или да ти гипсират. Тая медицина, защо се пръска толкова много средства? Не признавам медицина. И може да не я признаваме. Ние я признаваме, но признаваме и вярваме това, че не лекарите лекуват,
а Бог лекува. Бог. Защото аз съм свидетел. Директора на болницата в Балчик се разболя от рак. Отидах да се помолим и за него и аз му казвам: докторе, вие лекарите искате всичко да ви е ясно, да знаете как става и изцелението, какво се получава. Той вика: говори, говори, аз не вярвам на медицината. Ма как не вярваш? Ти си директор на бой и не вярваш на медицина. Ма аз не вярвам, че медицината лекува. Медицината помага, но не лекува. Това го казва директора на болницата Бог. И аз му казвам: чакай бе, ако някой човек си чупи крак или ръка, нали ти ще го гипсираш, ще го оперираш, ще намериш костите, ще го превърнеш, ще го значи там безпаратизиш, какво трябва да се направи, даваш му и лекарства и човек оздравява. И той ми пита: аз го правя това, ама аз ли правя да зарастват костите, аз ли правя да зарастват мускулите, аз ли правя да зараства кожата, аз ли го правя. Но от друга страна, ние не можем да отвърляме лекарите. Правят се толкова, нали, и операции, какви, ние ги приемаме. Но, ако сме истински християни, ще се изпълни едно обещание. Ако внимателно слушаш гласа на Господа, твоя Бог, и внимателно изпълняваш всички Негови заповеди, ни една болест, която напратих на Египет, няма да те достигне. Кога? Когато внимателно изпълняваш Божиите заповеди. Но ние сме човеци. Ние сме човеци. Може да се грешим. Ето го сега, ангелчо стоял е на течение. Защо ангел стои на течение? Като аз ви казвам, аз гледах кокошки на времето, извинайте се. Кокошките, колко им е главата? Е толкова. Пипето им колко. Те никога не седат на течение. Никога. Отиват на завет и седат там на завет. Откъде го знаят? Ами, знаят го. А ние човеците, кой? Аз ли? О, аз съм много силен. Не ме интересува, знае. Аз съм чувал тия приказки от мойко. Какво течение ме? Течението е ветър. Ветър те духа и толкова. Ама дали е така? Резултата е такъв. Защо? Защото не слушаме. Не слушаме и после патим. Преяждаме и патим. Кажи, извинай. За моя племенник оперираме тук на главата. Резултатът е... Племенникът ти оперира? Да. Как се казва? Йордан. Йордан. Нема нищо против конференциите. Дай Боже да стават и церени. Стават. Аз съм свидетел. Нали? Сетка е свидетел и страхател. Нали? На конференцията, на Осборн, се сплекоха тия неща и тя от 6, от 12 диоптера почна да чете без учела и без леща. Стана и церелите. Ама едно, две, три, а там има 5000, не стават и церелите. Защо? Защото другите не са се доверили на Исус. А тя се е доверила. Така и ти, довери се на Исус и Той може на всяко место да ти изцери. Ама самата ти трябва да се молиш. Защото е писано: зле ли страда някой, нека се моли. Самият това, дето страда, да се моли, да не разчита на другите. И ако няма резултат, да призове църковните презвитери, да го помажат с масло в Господно име и молитвата, която е с вяра. Коя е тая молитва с вяра? Молитвата с вяра е когато болния вярва и служителя вярва. Ако служителя вярва, а болния не вярва, няма да стане. Няма да стане. Ако болния вярва, а служителя не вярва, а един чиновник там да го помаже да види номера, пак няма да стане. Затова какво трябва да прави? Да отидем при вярващ служител. При такъв, който вярва на това, което говори. И тогава молитвата, съединена с вярата,
ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. Тогава. И затова Исус казва, ако двама се съгласят да поискат нещо от Отца, кои са тия двамата? Болния и оня, който служи. Двамата се съгласяват, двамата. Тук се молиме и ако ти ние се молим и аз казвам, изцери я Господи, изцери го Господи, а ти си казвам, абе я ме изцери, я няма да ме изцери, аз само си хаба бъде. Няма да стане. Трябва да се вярва в това. Трябва да се вярва, иначе няма да се получи. Или някой ти е казал, абе я бегам те, кой е тоя Димитър Куличев? Бе, кой е тоя Петър? И кой ще моли Куличев за теб? И ти го вярваш. Ама, да опитам. И няма да стане. С опит няма да стане. Трябва да го вярваш. Нали, аз благодаря на Бога, че се чувства много зле. Един ден Тимчо седеше отзад и искал да каже, да предложи някой да се помоли за мене, а брат Димитър да ме помаже. И аз се чувствах много зле тогава. Едва се държах на краката. И той дойде тук при мене и каза, искаш ли да се помоля за тебе? Ама искам, разбира се. Помоли се, помазаме и всичко изчезне. Благодаря на Бога. Благодаря на Бога. Това, което е пожелал Димчо, Бог знае, че има такова желание, го влага в сърцето на брат Димитър. Ама аз повярвах, че ще дойде и царен. И той вярва и вика, искаш ли? Ми искам. Искам и то става. Двамата искаме да бъда здрав и аз оздравявам. Кажи там, някакви дигър. Кажи. Аз искам да прославя Бога и да му благодаря за всичко, което е направил за мен и че отвори врата, аз в молитва го помолих, да отвори врата за Израел, искам да посетя неговите места, където е бил. И благодаря му, че той отвори врата и аз се ходих на тази екскурзия. Слава на Бога! И на екскурзията, аз се разболявах. И тук дойдохме с сестра ми и се молихте вие за мен. И така, и аз приех с вяра и му благодаря, че наистина той по чуден начин ме изцели, защото имах рема, просто грипа ме беше хванал. И да, слава Богу, чувствах неговото присъствие навсякъде. Той беше с мене. Слава на Бога! И благодаря, че ми опази живи и здрави да се върне. И чувствах, особено първата нощ, когато бяхме, Святия Дух ме събужда няколко пъти и душата ми пееше и го хвали. Цяла нощ го хвалих така няколко пъти с различни песни и благодаря за това, което видях и което почувствах. И пожелавам на всеки, който има възможност да увидя. Амин! Да, амин! Сестро, имаш ли снимки от Израел? Имам. А ги качи в интернет? Качила се. После. Кажи, Лор. Ами да изповядам, че миналата седмица се присмях на едно свидетелство на брат Илия, дето е строител и то ми се случи, че прожълтях като него, като е бил така болен. А тя е била пожълтяла тази жена, така ли? Не, брат Илия, дето е строител. Който е строител? Дето съм помолил в Александър Невски и то Бог го изцелил. Дето го изцелил от лейкемия, анемия, лекарствена анемия. А ти защо? Какво му се присмя? Ми нещо... Че не е вярно това, или? Ми се стори, че много бавно говори, ми стана смешно и после и на мен ми прежълтяха ръцете. А ти провери ли си кръвта? И то май и моята доста рядка. Ема трябва да си провериш. Ние се молим и за тебе, ама трябва да вземеш. Може би е присмевателен дух, защото и на други неща ми се... И на едно име от Библията. Еми, Господа ти прости за това, че си присмяла на брат Илия. Внимавайте с тия присмивани и с тия... И още нещо да изповядам, че дадох на една жена да ми гледа на ръка. Сега ли? Е, не, миналата година, ама не съм го казвала. Не си го изповядал. Вчера ми се обади една сестра. Има проблеми. Нещо да не си се занимава с окултизъм. Ами не.
Обаче по едно време, о, да, да. Ами, ние вика се събирахме, вика там на едно место и викахме дама пика. Вие някой има ли информация какъв е това е тази дама пика? А това е безобщина. Тая дама пика каква е? И какво я пита тая дама пика? За кого ще ожени, за кого, дали да се разведе? Дама пика. Ма внимавайте, това врати отваряте са дявол. И после пищите, че ви атакува и че ви мачка и че ви ходи по вас и така нататък. Бягайте настърни от тия работа. Кажи, брат. Да изповядам, че аз съм като дете сме викали дама пика и кики. Е, какво прави тази дама пика? Ами всъщност налягаш ли един голям страх във всичките. Нападна ли страх? Да. Еми, ще ви нападне, тази дама пика е дявол, тя не е. Ама срамота е, вярваш ти хора. А, добре, че се казва това, на уния, които са го правили, да си сетят и да го изповядат. Защото лукавия си стои там. И става дама пика и каза, о, ти ме вика мене, от името на дама пика. Къде ме пазиш? Кажи, Панчо, извинай. Пътувахме за Русия и един от студентите, бяхме на студентска бригада в бившия Ленинград, и един от студентите ни събрава в купето и аз, додето се осъзная, тогава още не бях навлязал в вярата, въртеше ключ да вика някого. Явно дух някакъв. Дух. И този човек накрая умря. Не тогава, по-късно видях на некролога, но ето какво се случва. Аз се покаях след години, но това мога да се случи. Добре. Това е така наречената от брат Христ Количев бесовска чаша. Дама пика, въртене на ключа и другите неща, това е бесовската чаша. И когато сме вършили тия работа и не сме се покаяли и пиеме от Господната чаша, идва огън, идва наказание, идва болест, идва и смърт. Ето, аз съм свидетел на такава жена. Много мила жена, много добра християнка, раздаваше се, помагаше на хората, ликуваше така, като ви пълна с любов към хората. И изведнъж се парализира. И аз се моля, защо Господи? Защото е ходила на спиритичен сеанс и на другия ден се е причастила. И аз виждам на съд, че тя в православната църква се причастява. Взима нали, свещеника и дава това виното и хляба, тя го взима, тръгва си, а от лявата страна стои един грамаден ангел. Ангела я докосна тук в слабините, само с пърси, скеда така и тя падна и се парализира. И отивам и го разказвам. Вярно ли? Вярно. Вярно е. Защо ти християнко, просветена християнка, новородена, си отишла там да гледаш, ами вика да видя какво става от любопитство. От любопитство. Разбирате ли какво прави? И тая жена до живота си остана така и почиста. Молихме се, пост, молитви и тая сестра Мария се казваше много мила жена, отидеш, ще отидеш да пиеш от бесовската чаша и на другия ден от Господната. Не може. Кажи, брат Патчо. Бяхме седнали на кафе и тогава се дума, че тя познавала всичко на кафе. И аз вече знаех, че това не бива да се кръчето на вярващият християнин, не бива да... Да си съгласяваш. Да си съгласяваш, да му се гледа. Но, опитвайки се да убедя, че всичко това е заблуда, предизвиках и казвах, айде, добре, гледай, погледай чашата, дете, ще видиш, че нищо няма да ми познаеш. Нали, аз казвам, че твърдя, че тя няма да ми познае. И така се съгласих.
тя погледна, нали, тогава имаше, пиехме такова турско кафе, имаше от тайката, получава и тя погледна и казва, след тази година ще има смърт в дома. И няколко месеца по-късно мамка пада с пъна нещо в килима, пада, подруши си етажа и няколко месеца по-късно почина. Сега. Това значи как дори с несъгласието си... А нищо няма в кафето. Нищо няма. Тие, които са гледачи, ги води окултен дух. Те го чуват. Тя е чула, лукавия, че ти е предложил на теб, че в твоята от тази година ще има смърт. И ти си го повярвал. Това е. Ако си отрекал, това е лъжа, не го приемам. Няма да стане. Разбрахте ли ми? Не само той, аз съм ходил при Петър, той Тим, него също говориш такъв дух. Не е верно, че гледа, той гледа тук, обаче го води дух, аз го усетих, че той се обърка. Нали, ми гледа в окото. Вика, ти имаш това, па после вика, не е това, па не знам какво и се обърка. А те се объркват, когато застане вярва човек, а аз го мисля, че той е вярващ, че той е... Нали, християни, той е християни. Обаче и поиска от мен да му дам изцеление чрез вяра. Бех малка брошурка, бех я написал тогава. И аз му дадах, обаче неговите хора са я приватизирали да не му я дават, за да не се разколебае в вярата, в прераждането. И така си отиде с това прераждане. Разберете, нямате работа там. Отсичаш го. Няма да ми гледа. Не искам да ви гледа. Казвам това, защото също е с астролози. На моя първа братовчетка сина и получи, мъжа и получи инфаркт. Страхотен инфаркт. От към гърба. Казаха лекарите, не може да му помогне. Те живее един ден. Тя дойде с една дрешка, един потик, молихме се, помазахме дрехата, занесе я в Пирогов. Сутринта Иван стана. Иван стана. Инфаркта, всичко се... Всичко изцелено. Лекарите се чуда Пирогов тясно. А те и беха казали, няма да му позволяш да мърда. Нема да му познаваш да мърда, но мърда не може да му коства живота. Минаха много години. И един ден ги среща една астроложка и му казва на него, ти ще влезнеш в 21 век, но нема да живееш в него. И точно на нова година, на 21 век, както гледа телевизията, той заспива. И после братовчетка ми го разказва. Ето, изпълни се, ти си против астролозите. Викам, знаеш ли кой го изпълни? Кой? Дявол. Дявол уби мъжът. Как така? Еми той, че става астроложка, си е предложил неговия план да унищожи мъжът. И ти, и мъжът, и сте го повярвали. И като сте го повярвали, сте му дали карплан с дявола да действа. Затова нямате работа там. Не е случайно Господа предупреждава евреите да не се намира такъв, такъв в цялото ми общество. Искам да прочетеш. Искам да кажа, че само един стих, но ще прибавя нещо после, защото Господ казва, моите люди са безумни. Това е Еремия 4 глава 22. Не познава. Как ще познаваме Господ? Като четем Словото му, ама не да го четем, да размисляваме върху него. Това е заповед от Бога. Не казва да четем Словото, да размисляваме върху него.
втора глава книгата на пророк. Исус Навинец. Тая книга на закона да не се отделя от тебе. Да разбежаваш. Не казва да я читеш. Да разбежаваш върху нея. Деня и нощта, за да имаш успех. Господ иска да размишляваме върху Словото, като четеш, за тебе ли се отнася? Какво казва Господ? Какво иска да върши? Ами размишляваме върху Негото. Когато размишляваме върху Словото, даваме възможност на Святия Дух да действа в нашия дух. Да разбираме Словото му, като размишляваме върху Него. За да можем да познаваме какво Той иска от нас. Ние тук всички се хвалим, че вярваме, че вярваме в Бога, че сме кръстени със Светия Дух. Ако не ме познават, моите люди са безумни, не ме познават. Е как да го познаем? Да четем Словото и да размишляваме върху Него. Какво казва Бог? Това от нас ли си за мене? Как разрешава този проблем той? Не размишлява върху това. Но това е в Новия Завет. Апостол Павел съветва Тимотей. Втора глава, второто послание, седми стих. Размишлява върху това, което ти казвам. И Господ ще откри и друго. Това е което Господ иска. Да размишлявам върху Неговото Слово, за да можем да го познаваме. Четете Словото и размишлявайте върху Него. И тогава няма да... Ама какво казва Господа ми? Той го казва, но ти не си го размишлявал, ти си го прочел само и готово. Когато размишляваме, Святия Дух ще ни отвори ума и Той ще ни говори. Исус каза на апостоли, защо сте не разсъдливи, защо не разсъждавате, защо, защо? И ако сме разсъдливи, Господ ще ни отвори ума, но не си играйте с огъня, не дейте подценява окултните практики, не ги подценявайте, защото хората страдат от липса на знание. Людите ми загиват от липса на знание, защото не искат да знаят. Те си знаят всичко. Те са чели и те са чели. Много, много знаят. И когато им се говори за тия, а, това е древна работа. Ето, те от древните работи стават тия катастрофи. Добре, кажи, брат. Искам да кажа това свидетелство. Само че ако искаш, може ли сакото? Нещо е болен? Не. Болен, да, болен съм, но искам да кажа за моята сестра и тя е набожна. Бях в Испания, да? Скоро се върнах. И работихме и свърши сезона. И звъня на сестра ми. Сестра ми, викам, какво става? Викам, няма ли да се прибираме на Аранда в другия град? Където ни е квартирата, къщата, защото ние сме в друг град и там работим. Да. Свърши сезона и тя сестра ми гледаше една жена, работеше при нея и я гледаше възрастна и тя беше болна, психично болна. Така. Тя, слава на Господа, издържа 25 дена и он я и плати повечето, защото тя беше психично болна. И се виждаме с сестра ми, пътуваме за Аранда, да се прибираме в другия град. И аз се оплаквам, казвам, много ме боли кръста, бъбриците тук много ме боли, нещо. И тя, нали, тя ми разправяше, че тя болна, викаше, биеше я тая жена.
И аз викам, казвам на сестра ми, сестра ми, много съм болен, боли ме нещо, викам температура, отвътре имам. И тя вика, стига, абе, тя с нерви. Аз така, оплашен и викам, а, викам, какво става с теб, викам, ти много си изнервена, какво е това от теб? И после аз си викам, тон честив дух, викам на тая жена, физна в тебе, викам, моли съм. И тя стига, стигнал ми вкъщи, мина така и вечерта, нали, имам и три стаи, тя дойде в моята стая, имам и легло там, голямо. Тя мина така и вика, брат ми да се помоли. Моли ми се, но то като се молиш, ама като, не, като нямаш отвътре празно ти е, да, няма помощ. Каква ще молитвата като си? И аз молим се, се молим, ама вътре не ми... Изчаквам, свърши молитвата и... И... Мина така пак 2-3 дена и аз викам, писна ми от тебе, писна ми, викам. Стига, викам, с твоя Господ, викам. Аз съм болен, викам, стига с твоя Господ. До вечерта, когато изреко тия думи, то беше е такова време, 5-6 часа. Такова време беше, до 8 часа много голяма температура дигна. Много, а то близо поликлиниката, там, където живеем ми. Където живеем ми. И бъбриците почина да ме боли. За извинение, нали, по малка нужда отивам, почина урината ми с кръв и гной. Отивам, не мога, плача. И сестра ми вика, че по това време, така, преди да почне температурата, тя ми вика, ще дойдеш ли с мен на църква? Защото в този град имаше църква, преподаваше от Самоков брат, той е от мълцството. Как ти да е? И той в къщи, да, спеше там и викам, няма да дойда. До 8 часа дигна много голяма температура. И тя 8 часа свърши църквата и се прибира. 9 часа отивам и 9-10 часа отивам и на поликлиниката. Лекарите взимаха ми, нали, урината там, урина, кръв ми взеха и ми вика момчевика, ти много си зле, ми казва нещо. Сега ще припишем лекарства. Снаха ми и тя беше сестра ми вътре. Изчаках ми, излезе ми резултатите и лекаря ми казва, много зле си. Ти, викам, много зле, нещо кръвта ти, викам, така и така, но трябва ще изпишем и много силни лекарства, трябва да ги пиеш. И викам, казавам на лекара, добре, прибрах му се и той казва, като ги изпиеш те лекарства, ще пишем още, ще изписвам и още други. И върнах му се. И вечерта така легнах си в стаята, се видна, сестра ми вътре, тя видна така и почина да се моли. Моли се за всички ти, се моли и за мен Бог да ми изцели. И тя се моли, отвътре пак не ми идва. И мина един-два дена, отивам, пак по малка нужда, не мога да седя, плача. И тя странно ми казва, имаш ли подобрение нещо от тези лекарства? Ама викам, така и глъгах я. Ама вечерта, когато легнах и отвътре
отвътре така. Отвътре. Никак се. Може се. Аз помоля се, казвам, Господи, прости ми греховете. Първо, прости ми на мен грешника. Греховете. Аз съм много грешен. Аз те хулих, Господи. Господи, прости ми за всичко. Ти ако си живия Господ, който ми говориш отвътре. Изцели ме, Господа. Ще ти славим за вечност, Господе. Молих се, като съм си молил, аз бях неспокоен, мина, може би, 3 минути мина за спах. Не ставах през нощта да, така да отивам по малка нужда. Ча заспах и на сутринта в 7 часа съм станал по малка нужда да, нали, за извинение, уринирвам се, болката нямаше. Вече не плачех така да скимтя. А, викам, нали, свърши това нещо и починах така да се моля. Слава на Тебе, Господе! И казвам на сестрани, и, нали, казвам, искам от Тебе крошка. Защото вътре ми дойде и казвам, искам от Тебе крошка. Прости ми, сестрани, съм Ти вика. И тя казва, нищо, брат ми, аз те прощам, нека Бог да прости. И сега си добре. И сега съм, да, добре. Щях да мина на прегледа на лекара ми от там извън, на манифанът ми автобуса тук за България. И лекарката, която е там, където ме лекува, лекарката, тя ми каза, не ще дойде след 2 месеца. И слава на Господ, Бог ме изцели. Добре, слава на Бога. Ама може и на нас някой път да ни писне, от някой обаче трябва да търпиме. Не търпение, а и дълго търпение. Дали, внимавайте да не презрете, казва Исус, някой от тия болните, сакатите, слепите, кучите, защото техните ангели гледат лицето на Бога. Внимавайте да не ги презрете, защото какво ще ни се случи? Ви се случи също. А това, че ние сме здрави, само да благодарим. Да ми се намира вето вас. Да се намира, като отидем ние при тях. Какво да не се намираме до нас? Никой боец, запит плач, на три духове, мрач. Ти ли, който прави тези дела, е омразен на волята. Аз често пъти да се пазим от бесовската част. Когато отиваме при гледачки, при врачки, ние отиваме при дявола. Това е бесовска. Трябва да сме наясно. Да се разговаря с човек, който гледа на кафе. Беше в следствения отдел в Захвара. 84-та година. Човекът се казваше Бай Ангел.
гледа на кафе. И аз го питам, страх ли те е? Вика, страх ме е. Защо се страхуваш? И така вика, не може да си живее. Защо? Ами по гори ме главата. Гори ме главата. И всеки път, като гледам, винаги ме боли главата. И те страх. И да. И може ли да спиш, не мога да спя без съние. И какво мислиш да се самоубиваш? Еми така ми кажа, живее ли се? Страхуваш се, постанах те боли главата и не знаеш какво правиш и това живе, как да се живее така. И аз му казах, той се казва, ангел, една година по-голем, не беше от мен. Бай ангел, викам, ти вярваш ли? Не вярвам, викаме. Нашия дом, вика, откриха там в двора основи на някого имало църква там. И аз му казах, байдале, къде ние сме лихам сега в Новия Завет, ако беше в Стария Завет, вика, трябваше да те отидем с камъни. Но вика, защо ми Господ казва така? Такива да не се намират и да се убиват с камъни, ма ни към една в Новия Завет и не можем да към Господ ни прощава греховете, не можем да извършваме тези неща, защото Той променя отношението си към нас. И към Той те научи да не беш къде, да към една туркиня. И ми казва, искам да внимава. Това е кървав дух и изгонен. Когато отиваш при гледачка, при врачка, отиваш при този кървав дух, който е изгонен. И ми казва, да не гледам на очи, боли главата. Тя го предупредила. И викам, какво виждаш? Чашата кафе, вика, ми се дава фигури. И аз ви казвам какво виждам. Казвам какво виждам. И викам, какво мислиш да правиш? Вика, не знам. Викам, ние не викам в Новия Завет. Бог казва да не се намира между вас. Ама сега не е простил да ходите. И може да отидем да му се помолиш да ти прости, че си вършил тези неща и да престанеш да ги вършиш. И аз му казвам, ще му кажеш това, като каза на мен, че си вършил тези неща, съжаляваш, че си ги вършил, моли се да ти прости заради Исус Христос. И той ми казва, е ти ще се молиш ли за мене? Ми викам, аз ще се моля за тебе, ама ти ако не се молиш, няма да стане. И го предупредих. Викам, внимавай. Той дух ще те разболее, защото той иска да работи с теб, а ти ще се откажеш от него. За да си помислиш и преди ти е било по-добре и си бил здрав, а сега си се разболял. Обаче викам ще държи 7 дена, може до 14, но след това ще се оттегне. Откъде знам това? Ами от словото, аз размишлявам върху него. Като че къде е. И Святия Дух ме прати там. Аз бях болен кръста. Остър радикулит. Знаете ли какво? Възпаление на корените на нервните вътре, които зато кръстните пешни. Остър. Не можеш да се мръдеш на никъде. И аз казвам, ами, защо става така? Какво е последствието? Като дойде нещо, премина с разглеждане нещата,
Защо става така? Дали не съм направил нещо, което не е редно? Да не съм избъргал нещо и да ми дадат наказание за греха? Няма изменение. Ще си носиш последствията за греха. Нищо не съм направил. Значи нещо трябва да... Да съм отвърлил нещо, което Господ искал да го правя, аз съм се извинявал. И аз мисля по едно време, ми трябва да се занимам малко по-подробно с истините на вярата, но няма време. Ние сега нямаме време. Господ казва, че има време. Остро ли е? Пред нищо не може да направиш. Не може да се мръднеш на никъде. Ако може да се така извърш, а не може трябва да си върнеш чар, селите, ако речи да се навреш, се изплутяваш. Едва, като чеш да се обрилиш, не може. И аз събирам в Библии преводи няколко, една тетрадка в писалки до мен, цял ден, време колко щеш. А ето Святия Дух. Това е към за това нещо, но колко ще трябва сега. Аз разбрах какво се иска от мен. Викам, колко ще време ще трябва. И Святия Дух ми праща числа, 10-та глава, там когато Мариана и Моисей говорят, и Арон говорят срещу Арон, срещу Моисей, го нападат, че и Бог казва, не може, как може вика да говорите против Моя слова. И в това време Марам става прокажена. И Арон се застъпва пред Моисей, Моисей да се моли на Бог, да се изцели неговата сестра, която е сестра на Моисей. Тогава Бог му отговаря на Моисей, ако баща й беше съплюн, нямаше да бъде устрамена 7 дена. Изведи я вън от стана. И след това, след 7 дена, тя оздравява. И аз казах, това ще трае 7 дена. Радиохмит не може. На 7 дена вън от стана. Няма нищо. Значи си бил болен. И затова, ако такава болест дойде във вас, че ви сте направили нещо, което Господ иска да го правите, и сте се извинявали, да знаете, че се понася от вашето тяло. Ти си носиш вината. Докато разбереш какво Господ иска от тебе, щом разбереш, то си научил урока, болестта изчезна веднага. И аз му казах, бъде 7 дена. Може 14 души. Сутринта, ние сме в втория етаж, в затвора. Не може да ти мръдня крака. И ще аз, десния крак. И сме паднали за Исус, паднали от мишцата, айде до стълбата, отворете, слизаме надолу, и към дръж страх, и към знам, няма духна. И това е. На седми ден го оставам. И аз вече ме извърниха в затвора. Така че, всяко отива да прибраш гледач, отвораш вратата на кого? На убиеца. Той иска да те убие и ще те вмъкне в грях, защото ти отвориш вратата му и му казваш Евангелието. Затова Господ забранява това нещо. Това е бесовска трапеза. И за тебе трябва да се пазим от това нещо. Бог да ни го отвори. Кажи, брат. Добре, Кристо. Аз съм момчето от Виена, което ми се обажда. От Виена? От
Здравствуйте. Добре дошъл. Ще мога само да не мислим от лицето ми. Искам да благодаря на Бог, че съм между вас, защото много трудно открих мястото, карахме на други църкви, с едно момче трябваше да се чакаме и не можахме да се намерим, но така по чудо аз все тук се въртях и накрая казахме накрая да се оставим тук, и той ме остави. И някак си намерих църквата и искам да прослава Бог. И за това, което чувам, е не случайно за тази бесновската беза. Искам да кажа пред всички, защото аз пуших марихуана и получих така наречените панически атаки. Не бях във вярата, не знаех за Христос, израснал съм в мисионалска среда. Но така не я приех. След като получих тези паник атаки, аз много се влушавах, мислих, че не съм добре, не съм глух, влушавам и шумирам. Аз започнах да ходя по ходжи, по баячки, по гледачки, започнах да извършвам ритуали. Исках само помощ, не исках нищо повече, исках просто това да намахне от мен. Но искам да ви кажа, защото нещата само се влушаваха, като ходих по тези неща. Защото няма окултна практика, която да не съм отишъл. Не си пробвал. Да, и нещата ставаха все по-зле. Получих шум в ушите, който няма никакво спасение от него. Отивам на лекар, казват ми, нищо ти няма, здрав си като става, а в същото време аз не се чувствам добре. Започвах в умът ми хубави помисли, когато вече повярвах в Исус, аз се моля, но няма победа, защото върша и нечисти грехове, които не мога да се освободя от тях. Аз съм ви разказал проблема. Мисълта ми, че си я забравих. Остави ли марихуаната? Дадох пред Бог. Искам да ви кажа, когато за първи път пуших тази марихуана, аз умирах. И тогава извиках за първи път към Господ. Казах, Господи, ако ти ме спасиш, аз никога повече няма да пуша това. Искам да ви кажа, че докато извиках на момента, Господи, все едно не бях пушил никога това нещо. Въобще не бях опиянен и това чувство, което чувствах. На секундата съм махнал. Но много се облякох по тези окултни практики. Ходих на едни скали, ги даваха по телевизията, деца преминава. На ходжи ходих 7 пъти, четоха ма, с води сами, по врачки, улово, кафета. Даже аз като мама взимах кафе уж, и лъжи хората, че уж мога да гледам на кафе. Аз в същото време съм ми казвал някакви лъжи и те казаха, че се случвали и аз се покаявам за това. Ще си молим и за тебе, Господ, да ти прости. Защо? И гледайте на тия хора, защото Бог иска да спаси всички човеци. Искам да ви припомня, че в 19 глава от Деяния на апостолите пише, че магьосниците в Ефес донесоха книгите си и ги изгориха в краката на апостолите и числиха цената им, че беше 50 хиляди драхми сребро, което е равно на 12 500 сребърници.
12 500 сребърници. Вие знаете, че Юда беше предаден за 30 сребърници. А тия хора изгориха книги за 12 500. Аз съм изчислил, че са... Това са 416 ниви, каквито купиха с парите на Юда. 416. И тия хора не се посветиха и изгориха. А какво става сега между християните? Намираме библиотеките, такива книги и си стоят. Ами тя струва 5 лева, ами тя струва 10. В Доброслав си казва, о, тази книга струва 32 лева. 32 лева. Какво искам да кажа и на брата? Ако имаш такава литература, изгори я веднага, защото дявола ще те гони до край, докато не махнеш. Очистете домовете си, скъпи брати и сестри. Знам колко ви боли, когато трябва да изфърлите една книга. Знаете ли защо ви боли? Защото дявола ви държи. Той ме държи там за тази книга. Иначе, ако той не ви държи, какво значи тази книга? Ще я фърлиш. Но той не те пуска. Много е ценна тази книга. Много е ценна. Пламен и Панчо познават Иван от Герб. Заедно ходехме на църква. Заедно сме моли. Оходили сме при болни. Болните са били изцерени. Той е ви дал много работа. И Стефан му е дал една книга «Основи на окултизъм». И той ми дава тази книга «Основи на окултизма» и аз чувам, прочети книгата и веднага изгори, за да имам представа какво правят магиосни. И аз му казвам, че ми е казано да изгори. Не, тя е на един много голем човек, един много важен човек. После разбрах ценността. И този човек, моят приятел, се отклони от вярата. Започна да си върти там. Какво беше? Някакво махал. И да пита духа, дъщеря му ще ожени ли, сина му ще ожени ли, абе остави това в ръцете на Бога, бе, човек. И вие чухте, че напоследък е подал молба. Подал е молба да се развежда с жена. Отстрани се от църквите, не иска да ходи на църква, не го интересува. Не дейте да си мислите, че това е шега. Никаква шега. За тая шега стои тоя, който сега владее света. Той е същия, който може, ако му се поклониш, може да ти даде да станеш цар или президент. Ако му се поклониш. Не казвам, че всички царе и президенти са му се поклонили. Те може да си минали през изпитанията и да са стигнали до там, да са били подготвени. Не го подценявайте. Така, сега. Понякога, като се разболееме, трябва малко да потърпим. Това искаше да ни каже брат Димитър. Ако баща ти те заплюе, няма ли да бъдеш 7 дни нечиста? Ако майка ти те прокълне, не трябва ли да се смириш през тия 7 да наведеш глава? Нали, стана дума за този ден, за Сашка от Самоков, която беше сляпа и Господ те изцери. И се оказа, че тя ослепяла от едно проклятие на майка. Майка е казала да ослепееш. И тя ослепява. Знам един случай от Баптистската църква. Ходихме да се молим за една сляпа жена. Баща я е проклел и е казал, на моя гроб да дойдеш сляпа. И вика, аз ослепех и когато го погребаха, вече бех сляп. Не дейте, подценявате я, не се запъвайте, не кълнете децата си, не кълнете, да това го говори Господ. И всичко зад тия клетки, зад тия магии, зад тия стои Сатана. Сатана, княза на този свят. Добре, да се молим. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодарим ти, че си ни изкупил. Благодарим ти, че си платил цената за нашите души.
Благодарим Ти, Господи, слава да бъде на името Ти. Ние сега не можем да разберем Твоите страдания, не можем да разберем Твоята любов. Не можем, защото сме човеци ограничени в плът и тая наша плът е немощна. Но ние Ти благодарим, че чрез Твоя дух ни оживяваш. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Слава да бъде на името Ти. Господи, благодарим и Ти, че си тук на това място. Ти си дошъл на това място, където ще си спомним за Твоите страдания. За да претвориш виното в кръв и хляба в тяло Христово. Алилуя! Слава Тебе, Господи, благодарим и Ти. Благодарим и Ти и сега Те молим, Господи, за този човек Милчо, съвършенно да го развариш, да го освободиш, да го изцериш, да го направиш Твой свидетел. Молим Те, Господи, и за този брат от Испания, също го укрепи във вярата и сестра му спаси и цери. Молим Те за ангел, Господи, и цери го. Стоял е на течение и измръзнал. Но ако и греховете е сторил, помогни му да ги изповяда и да ги остави. Защото понякога ние се разболяваме, защото сме съгрешили. Молиме Ти сега за Лора. Прости и Господи. Ето брат Илия е бил изцерен от злокачествена анемия. И ние се радваме за това изцерение. И ние Те молиме за Калинка, която има същия проблем. Изцери Калинка. Изцери Лора сега. Не допускай да се разболе от такава злокачествена анемия. Може би има хора, които говорят, не вярват, подиграват с изцеренията. Но ние знаем, че Ти пазиш авторитета на думите си и на словото си. И затова Те молиме, молиме Те за Лора да й дадеш съвършено изцерение на кръвта й. Изцери кръвта й, Господи. Изцери тялото й. Прости греховете й. И тя е човек, Господи. И тя не е от желязо и от камък. И Ти е съгрешавала. И ние Те молиме да я поръсти със Твоята кръв и да очистиш от всеки грах, неправди и беззаконие. Също да я освободиш от наследствена обремененост. Смили се за нея, прости греховете и цари тялото й. Господи Исусе Христе, Сине Божий, смили се за Кристина, която стои между нас. Ние Ти благодариме за нея. Благослови я, Господи, да си идва тук, да става все по-добре и по-добре и съвършенно да бъде изцерена. Молиме Те, благослови баща и Васил. И цари го, Господи, и цари сестра Розалия. Молиме Те за Калинка от Добрич, моля Те да изцериш. Ако Ти е съгрешила, прости греховете. Молиме Те също и за Калинка от Кабарна ли беше, дето мъжа е болен. И нея изцери, и мъжа изцери. Господи, смили се над нас, помилвай ни, мини сега от глава на глава. Молиме Те за майката на Пламен. Смили се за нея, помилвай я. Молиме Те за сестра Елия и цари, освободи я от ангината. Благослови малкият Тодор, пази го, Господи, от настинки. Молиме Те, Боже, смили се за Крис, за Красимира. Помилвай, укрепи я, Господи, и цари я. Милост, Господи, за всеки един от нас. Сега Те молиме, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос. Мини от глава на глава и от сърце на сърце. Смили се и помилвай ни, Господи. Нека силата Ти да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и цари всяко враже присъствие. Изгори всяко враже присъствие. Разруши всяка верига, окултна на дявола. Разруши всяка връзка и изгори всяка връзка на лукавия. Господи, духа, душата и тялото ни и телата ни да бъдат освободени и
телата ни церени в раните на Исус и помогни ни, Господи, да се свестим, да се опомним, да разсъждаваме и да ходиме в обновен живот и да не се връщаме назад, защото виждаме как наши брати и сестри, които беха изцерени от неизлечимо според медицината болести, се разболяха и си заминаха, защото се върнаха назад. Господи, молиме Те, пази всеки един от нас, да пазим вярата до край, да устоим до край, да не се съблазняваме и изкушаваме от лъжите на лукавия. Смили се, Господи, за Любо, разреши проблемите му. Молиме Те, Господи, за Сашка, за децата и за съпруга й. Молиме Те за Панчо и неговия. Молиме Те за Маргарита и нейната дъщеря. Разреши проблемите им. Господи, помилвай ни, сине Давидов. Молиме Те за брат Александър. Александър, изцери го. Помилвай го. Разреши неговите проблеми и промисли. Срещни го с подходяща другарка. Господи, слава Тебе. Молиме Те, Господи, за Йордан, братите. За брат за Йордан. Йордан. Господи, молиме Те за внука на сестра Мара, брат Йордан. И цери го, Господи. Той е на изследване. Молиме Те да стопиш микробите, вирусите, да бъде и царен. Молиме Те и за другия брат Йордан. Помилвай го, благослови него, съпругата му, дъщерите му, освободи дъщеря му от дух на страх. Молиме Те, Господи, за брат Христо, помилвай го, благослови него и домът му, за брат Панчо, за брат Димитър, за неговия дом, за неговия род. Благодаря Ти, Господи. Молиме Те, Боже, смили се за Петя. Чуй молитвите на Теменушка, Господи. Алилуя. Чуй молитвите на църквата. Викаме цялата църква пред Тебе за Петя. Привлечи я към себе си. Говори и на сън в нощно видение. И цели окото й, и цели коляното й, и цели окото й, Господи, благослови и помилвай я. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди. Сега Те молиме. Отче Свати и правени Творецо и Господарю на Вселената, погледни върху нас. През кръвта на Исус и помилвай ни. Ние сме човеци слаби и немощи, но Ти държиш в ръката си Вселената. Огромната Вселена, която не може да си представиме. И да я сравним с нищо. И Ти, Творецо на всичко живо, което съществува, си пожертвал собствения си единроден, възлюбления си, обичният Ти Син за нас грешните, за да ни направиш съпричастници, за да ни усиновиш, да ни направиш чада Божи и да ни подариш вечен живот. Господи, молиме Те на никаква цена да не отстъпваме от вярата си. Лукавия Те изкушаваш и Теб, ще изкушава и нас. Да, ние Те молиме, помогни да бъдем твърди, така както Ти беше твърд. Защото Ти си ни предупредил, с твърдостта си ще придобиете душите си. Да, слава да бъде името Ти. Да не оскудее вярата ни, Господи, но придай ни вяра, придавай ни вяра. Сине Давидо, смили се. И за тия Твои раби, за които ние се молиме да бъдат развързани и освободени от демона на хазарта. Благослови брат Кирчо, сестра Елена и цери, съпругата му. Молиме Те, Господи, за тия, които са ни помолили да се молиме. Сега Те моля и за моята сестра, която е вдигнала високо кръвно 220. Господи, и цери я, помилвай я, свали това кръвно. Ето тя се надява само на билките, а сега билките не помагат. Но знаеме, че там където билката и лекарството и лекара не помагат, Ти можеш да помогнеш. Въпреки възрастта й, свали, нормализирай кръвното и налягане. Господи, помилвай ни.
Сине Давидов, сега те молиме, мини от глава на глава, от сърце на сърце, изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай хранопроводи, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай бели дробове, изцерявай кости, изцерявай гастрити, колити, язви. Господи, изцерявай генитали, изцерявай бъбреци, изцерявай стави и кости, премахвай, Господи, коксартрози. Молиме те, Господи, развързвай и освобождавай насилваните от лукавия. Молиме те сега, Господи, отново за нашите гости, за този брат, не му знам името, дошъл от Испания, и брат Милчо от Виена. Моля те да ги развържеш, освободиш от всяка болест и от всяка немощ. Болестни духове, зли духове, нечисти духове, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме, напуснете телата й, напуснете душите й, напуснете духовете й, освободете вярата й, освободете волята й, в името на Исус. Разпръснете се, нечестиви! Слава да бъде името ти! Господи, помилвай ни! Благослови ни с нас и в нас остани! Молиме те, Господи, приеми нашата немощна молитва, с която ще те молим, Отче Святи и Праведни, със същата тая молитва, с която Твоя Син ни научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе радна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклани, Богу слави ме, Стай Сина, и който е говорил сред пророци, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе,
Идвайте. Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. От престъпленията им. От престъпленията им. Ако върху мен има проклятие. Още един път. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Моля те, Господи, да го унищожиш. Моля те, Господи, да го унищожиш. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Защото ти като увисна на Голгота на кръста. Взема върху себе си моите проклятия. Взема върху себе си моите проклятия. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. Заклевания. Заклевания. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че Син Божий. Че Син Божий. Като дойде, ще унищожи делата на дявола. Като дойде, ще унищожи делата на дявола. Сине Божий. Сине Божий. Дойди. Дойди. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Унищожи всякаква демонична връзка на дявола с моя дух. Унищожи всяка демонична връзка на дявола с моя дух. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери. Душата ми, изцери душата ми и тялото. Изцери душата ми и тялото. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи.
Амин. Амин. Господи, молиме Те за тия дрехи, които символизират телата на някои измъчени, болни юде. Ние Те молиме да ги осветиш, защото вярваме в Словото Ти, че всичко се освещава чрез молитва. Молиме Те, Господи, да помилваш тия люди, каквото са Ти съгрешили, и да ги изцериш съвършено. Молиме Те за сестра Цецка, изцери краката й, изцери колената й. Молиме Те за сестра Калинка, изцери колената й, изцери крака й. Молиме Те за брат Николай, промисли за бъдещето му. Молиме Те и за всички нас, помилвай ни, благослови ни, очисти ни, освети ни, да като пристъпваме към тия святи дарове, да не ни изгориш, защото освен, че си много милостив и много жалостив, ти си огън, който пояжда недостойните. Ние сме недостойни, но поради Твоята жертва и поради Твоето Слово, пийте от нея всички, вземете и яжте моето тяло, което за вас се разчупа. Пристъпваме с страхопочитание и благоговение към тялото Ти и кръвта Ти. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Амин! Сега може да седнете малко. Сестра Лора, една дума, покаяние. Какво? Покаяние. Оставяне на греха. Майката на брат Пламен, сестра, как беше тя? Майката на брат Пламен. Да. Една елха, брат Петре, виждам елха. Обаче, не като засъхне елха, тя ще капява. Виждаме така, засъхнала тая елха и горе на върха. На върха, като че ли петолъчка се крие. Част от петолъчка вижда. Елха с петолъчка. Петолъчката все едно се крие там. Засъхнала малко елха. Пламене. С ножа и коня към комунизма. А? С ножа и коня към комунизма. Ема, не може към комунизма и към Христос. Ще ви кажа. Нема само да ви кажа. Ако има книги там, всичко изсвърли молитва. Ние бехме заедно и свърлихме. Ама ние изсвърлихме, ама пак се разрови, ще намериш още. Добре. Та петолочка не е случайна. Крие се. Ищар. Това е Ищар. Понеже някой каза тук, че той е такъв зъл дух, който идва от некъде. Имаше един Валентин Валев, който беше обладан. И когато се молихме, той ръмжеше и няма да излезе. И беше, после беха се, там брат Васко и брат Тимчо беха се молили, той няма да излезе. Аз съм кървав, зъл, дух, магиотнически, от 10 поколения. И го накара и той се спърли и се моли. Така че не си играйте с окултните работи. Не е играчка. Казвай. Някак, спомена някакъв дух на страх, някакъв човек говори. Дух на страх, ама не за какво ме химико? Тъди дъщерята на Йордан. Мерли за момент има едни гъби, приличат на челдинки, ама са покрай дънерите. Това виждам. Едни гъби някакви, тия светло кафяви. Светло кафявите гъби по дънерите се рекламират по интернет, че лекуват рак. Обаче аз трябва да ви кажа, че рака е демон и рака не се плаши нито от гъби. Тая Валентина и тя искаше, и те са много скъпи тия гъби, някакви от читай и внасът, които лекуват рак. Лъжа е, не си давайте пари. Не може гъбата да прости смъртен грах, разберете, за да бъде болен човек от рак и извършил грах, той е ли родител. Трябва да се отрича от греховете на родителите, трябва да спре греха и тогава има и царение. Никакви гъби, никакви билки не могат да ви помогнат, ако не се покаят.
Сега, може тия гъби да яла тя някакви гъби и оттам нещо да се е натровила. Има ли нещо? Не. Добре, казвам. Когато почна да се моли за нас, изцели това, изцели това, идваше благодат, просто ме стопляше. И когато споменането има, още повече ме стопли. Това е за Бога. И моли се за твоето сестра Ани. Ти си работил тежък, брат Петре, един тройник. Към него се вързват тръби. Виждам само тройника, обаче тръби не мога да видя. Някакъв... Нямам представа, тежък е нещо. Тройна врата. За Лора и за Калина, които имат нужда от изцерение. Значи виждам, нали има някакъв подигравателен дух нещо, става въпрос. Виждам един ветропоказател, само че има едни ветропоказатели, които са като перка. И тая перка се върти съобразно вятъра и отдолу в основата има една стрелка, която показва на къде духа вятър. Такъв ветропоказател. Не се подвеждайте, не се събирайте с приспиватели, защото това не е само забава. Там за тия приспиватели се крие хитър, лукав дух. И задачата ми е да се присмееме. Първо на този, после на този, после на човеци, после на служители, после на сакати, на сляпи. И задачата е да ти удари и ти като нарушиш тая заповед, която Господ казва, внимавайте да не презрете някой от тия малките и ти я нарушиш и презираш малките, отвараш врата да бъдеш питен. За сестра Веса да си я приберете вкъщи, защото нарушавате Божията заповед, обичай, почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти на земята. Независимо в какво състояние, тя ти е майка и трябва да я почиташ. Това е положение. Старческият дом не е място. Това е истина. Къде е? Германия. Германия. Но тя не може да ходи по нужда, тя не може, аз не мога да я бърша да е такова. Три жени обръщат, че тя е тежка. Е, тя обслужа. Те е просто невъзможно. Не знам. Не знам за Сашо. Значи виждам го да носи една кофа, железна кофа с чиста вода, но държи едно въже и изглежда е вадил от кладенец. Вадил дълбоко. Той май си отиде. Отиде ли, Сашо? Това виждам за него. За Петя. Има свободна воля. То се знае, че има свободна воля. Има свободна воля и без вяра няма изцерение. Трябва да покажа. При символа на вярата виждам една конница галопира, войници с щикове, но мощни, голяма армия галопира. От войска. Божията армия, може би, не знам. И за сестра Калинка се моли накрая. Виждам един кълбой, който така върти ласо над главата си. Тук има още едно, но трябва да връщите. Какво може да се отдачава това ласо? Да не се е хване за нещо, се е хванал за нещо. Ласото е примка. Примка. Някаква примка, да. Ласо, той примка. Да ви кажа, в другата събота от 6 часа има рождественски концерт в зала България с американския диригент Пол Риджуей, хора на Обединените евангелски църкви. Може да отивате без проблем, няма нужда от билети, покани или каквото и да било. Господи, смили се, за деси помилвай я.
Ето тя се моли, чуй нейната немощна молитва, благослови и нея, и майки, и баща, и сестра. Помилвай я, Господи, развържи я съвършенно и освободи. Тя иска да ти бъде служителка. Помогни ни на нас. Ето, един малък, който не бива да презираме. Ти си я пратил, за да ни изпиташ. Смили се за нея. Мир дай в душата й. Здраве на костите й. Амин. Една прадна да. Лодка. Една прадна лодка на брега, така вълните, блъската на лодката е прадна. Излез тук, ако искаш. И още нещо само. За тези, които играят хазарт, един морски лъв вижди. Ако знаеш какво е морски лъв, животно. Но не да е помага. Не може сега. Чакай. Мирувай. Седни там. Имаше две видения за Лора. За Лора. Като се молихме едно дърво в сумрак. Дърво без листа, без клони. Само ствола и тук там е по някакъв дебел клон. В тъмнина седи. И като се молиме, от някъде една светлина дойде и огря това дърво, но едно пространство малко. Само една част. Една част и светлина дойде от някъде и огря дърво. Еми, Лора, трябва да изповядаш вярата си. Не само тя. Много християни мълчат, а просто трябва да кажеш, когато Бог нарежда обстоятелствата, да кажеш, аз съм християнин. И зависимо къде се намираш. Може да се намираш при антихристи, при някои високо поставени. Просто трябва да кажеш, аз съм християнин. Изповядайте вярата си, за да може Господ, ако изповядаме, че вярваме, че Исус Христос е Господ и повярваме, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спасим. Не може половинката. Ние може да си вярваме, че е възкръснал, ако не го изповядаме, не изпълняваме Слово. Значи и двете неща трябва да се изпълнят. Също той с вярата и делата, понеже е стана дума за вярата. Не може да ги делим. Не може само с вяра да спасиш. Не може и само с дела да се спасиш. Колко и велики да си делата, колко и големи да са. Ако нямаш вяра, отиваш в ада. Колко голема да е вярата ти? Ако твоята вяра не е придружена с дела, е мъртва. Так това е Словото Божие. Вяра без дела е мъртва. И затова не може да ги делим. Еди, само вярвай и не се притеснявай. Ма не само вярвай, ти трябва да го изпълняваме това слово, да разсъждаваме и да го изпълняваме. Кой е брат и майка на Исус? Оня, който слуша словото ми и го изпълнява. Ми той е. Той е негови брат и сестра. Друго има. И за Петя, виждам един вълк, дърпа една дреха за ръкава. Да. Дрехата е нарета, черно-бяло, черно-бяло и такава косместа дреха, някаква... Но ти е пухкава някаква така дреха. Чуваш ли? И е дърпа един вълк, дърпа дрехата, дърпа така му злобен. Все едно някъде в снега и гледам, че е фанал дрехата, ма дърпа, както си, нали, за убийство. Ами това е врага. Той я дърпа, затова не иска да повярва. Кажи го това видение. Вярва, не вярва да го приеме. Че лукаве я търси и я дърпа, за да я погуби. Това е цялата работа. И тя трябва да се смири, да отстъпи от ината си. Защото не може, това е положението. Той, Бог дава свободна воля на хората. Човек, тя е на възраст, пълнолета, не е трябвала младо момиче, но след като сме вече пълнолетни, отговаряме за делата си. И Господ иска спасението е лично. Бащата, майката вярват. Това е чудесно. Ама ако сина или дъщерята вика, няма да повярвам, не може, не става.
или беше чудесен свещеник, синовете му, какво става? Ликвидира ги го. Аарон, първо свещеника на Бога, Аарон. Синовете му донесаха чущ огън, служиха на жертвеник и Господ ги ликвидира. Ние само едната страна на Бога много ни харесва, нали? Много жалостив, много милостив. А това, че е свят, а това, че е справедлив, това некак си, ако може, да не говорим за това. Да не говорим, само да говорим, Бог е любов, Бог е любов, ние си правим какво си искаме и Бог е любов. Затова, Лора, стресни се, събуди се, вземи Евангелието, почни да четеш, да с майките се молете, идва редовно на църква, за да може да покана тия листа. Тия листа са думите на Божието Слово. Иначе става страшно за теб. Работата е сериозна и не те плашиме, но по друга страна не искаме да те фалшиво да те успокояваме. Не бой се, не бой се. Уплаши се, стекни се, покай се, остави греха и нещата се оправят. Брат Петре, мен ми идва за тая дреха, да няма някаква такава дреха, нещо да има... Да е подарено нещо, някаква дреха на карета. Нещо да има дреха черно и бяло, черно и бяло. Нещо, което да не е направено нещо, тая дреха... Да бе, да, да не е правено нещо на тази. Има такъв половер, обаче не знам да е... Половер? А откъде е това половер? От магазина. От магазина? Ама може и да от магазина. Я вземи го тоя половер ми свърли. Защото може и в магазина да бая. На молитва, като да го взе. Или да го донесе тук за молитва. Половера. Бе, тя може да донесе нещо друго, да отговоря, да го хвърля. И брат Петър, искам да кажа, един грях да изповядам. Имаше осъждение в мене вчера. Прямо тая колежка, която ни прави мърсотия. Да. И нек си имаше осъждение в мене, нек си Бог да ме прости. Сега, не си само ти. Брат Димчо, той го нема си. Се молим за него. Една колежка ги топи там на началниците и ги разиграва. Ето, негова колежка, на некои колега, на некои съученик. Допусна той. Знаете ли защо? За да изпълним Словото. Кво трябва да прави с тия хора? Да се молим. Ето, той ви каза. Да се молим и за тия хора. Аз имах един началник, който ме гонеше там в работата, началника на цеха. И той знаеше, че аз съм вярваш и имаше още двама братя там. Един от монтажа, един брат Цечо и брат Здравко. И от време на време ние се събирахме да си кажем по нещичко. Обаче това веднага се докладваше нагоре и началниците беха принудени да ни притискат. И аз започнах да се моля за този човек. Той ме заплашваше и казваше, трябваше да подпиша там някаква ведомост. Записали са ме във ведомостта, 50 лева ми подаряват, без да съм работил. И аз казвам, за пари, които не съм работил, не мога да ги взема. Ще ги вземе, защото трябва да приключим ведомостта. И аз се молих и казах, Господи, да взема ли тия 50 лева? Ако ги вземеш, ще ти купат погребален ковчег. Минах по край черквата тук, дето е сега на площад Света Неделя, дето е банката. Там имаше една малка черквичка и там продаваха погребални ковчези. Питам, колко струва един погребален ковчег? Ами зависи от качеството, но средно 50 лева. Отидах и казах, нема да пипна тия пари. Ама ние трябва да приключим ведомостта. Ама какво ме интересува вашата ведомост?
Нема да умреш, ще умра, викам. Господ каза, че умра и ще ми купат с тия пари, дето ми ги давате погребален ковчег. Като умреш, ще отидеш при твоя небесен отец. Е, слава на Бога, викам, там да отида, да не отида при вашия отец. Какво да правя с този човек? Почнах да се моля за него. Господи, помилвай го, Господи, докости го, Господи, помилвай го. И е тук, имаше една сестра, Янка, тя идваше тук, на вагона живееха, и ние си събрахме един ден там, отварям вратата и моя началник до вратата. Какво правиш тук, бе? Ами, жената повярва, дъщерята повярва и аз повярвам. Е, какво стана с моя противник? Талахме брат. Антонио, Бог иска с нея да станете брат и сестра. Той за това ти е пратил. Димчо, Бог иска с тая Мария там да станете брат и сестра. За това ли ги праща? За да може ние да се молим. И Господ ще ги докосне и ги обръща. А не само да се оплакваме. Това ме тормози, това ме граби, това не знам какво прави. Молете се за враговете си, заповед от Господ. Добре, има ли друг някак? Кажи, има нещо да кажа. Стани, краси и говори. Не, аз няма да говоря, ще го прочита. Господ иска да не се отделяме от Него нито ден. И който има възможност с пост и молитва да го прави. Така казваше, че се влезе в тесната, то е вярната посока. В него пътниците са нарядко, болшинството тръгва, дето е широко. Болцина тръгват в тясната пътека, дето людите отвежда в царството на Бога. Още в началото на пътя, пътниците имат пречки и това ги връща в старите пътеки. Но за той, що с вяра в този път, за тези, що с вяра в този път поемат, има указателни табели. С вяра всичко се постига и желаещите истински да стигнат в града на царя, следват знаците с гореща вяра. Ами, да не се връждаме в старите пътеки. Трябва да ви кажа, че аз имах едно видение вчера, като се събудих. И виждам, че сме тука, нали? И изведнъж е тук блесна една светлина и тук на пътеката. Блесна една светлина и застана един мъж, голям, едър около 2 метра. Целия светли от бяла дреха в белота. В белота целия светли и се обърна към нас и само се усмихна. Тук е Господ Исус Христос. Всеки ден и това момиче повтаря това, което е казала та. Това е нашия живот. Не пропускайте ден, в който да не вземете Библията. Не пропускайте. Много хора се оплакват, че не могат да спят. И с мен се случва. Особено когато сме се моли за някакви демонизирани, демонично. И при мен идват тия дяволи и се опитват да ме смущават, или да ми се зъбат, или нещо друго. Обаче, вечерно време, като седна и прочета 1, 2, 3, 4, 5 псалома, доспи ми се, лега и спа. Правете го всека вечер. Вместо да гледате тия глупости по телевизията, нали и аз гледате? Каквото и да пусна, отначало всичко е добре. Нали? Две вечери пускам някакви хубави, красиви картини, младо момиче, младо момче, нали, обичат се, дай Боже да се оженят. Обаче, бащата проверява на момчето, момичето, какво и се оказва, че той е бремен. И почва скандал. И сина вика, аз ще го гледам това дете, аз ще му бъда баща, аз. Какво се прокламира там от телевизията? Ами,
блудството, какво каза момичето? Прелюбодейството е нищо. То момичето е забравиляло, а пък той е много благороден, защото ще отгледа чуждото дете. Така казва сина. А аз ще отгледам това чуждо дете. Това се рекламира по телевизията. Това ли е най-големото благородство? А вместо да се каже не прелюбодействайте, защото ти ще го отгледаш това дете, но то носи последствията на баща си. То носи последствията на баща си. Много е жестоко словото по въпрос за прелюбодейството. За прелюбодейките. Осквернила си чуждо легло. Осквернила си чуждо легло. Потомството ти до 4 поколения ще бъде проклето. Оскверняваш чуждо легло. Къде си тръгнал? Ами голема работа. Разнообразие в любовта. Нема разнообразие в любовта. Оние, които са блудствали, са прелюбодействали, да се каят, защото това са смъртни грехове. Да се каят. Сега, там ме попита брата, може ли да вземе причастие, след като има само православно кръщене? Вие как мислите? Да. Може. Никъде не пише, който има специално кръщене, или с потопяване, или водно, или с поръсване, или какво е било. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярваш. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярваш. Вярваш ли, че е възкръснал от мъртвите? Вярваш. Изповядваш ли го сега, че вярваш, че Той е Господ? Изповядвам. Вярваш ли, че дойде втори път да съди живим? Вярвам. Това иска Господ. Вярваш ли? А дявола не иска да участва. Дявола казва, кръстен ли си Святия Дух? Вие ги знаете тези слова. Говориш ли езици? Не, не може да участва. Отива в Баптистката църква. Говориш ли език? Да, не може да участва. Всеки си е направил някаква доктрина и казва, не може. А Исус какво казва? Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мен. Той какво условие постави? Той какво условие постави? Да повярваме, че говори истина. И какво направиха 70-те му ученици? Тежка е тая дума. Кой може да я слуша? И го остави. И го остави. А той казва, яжте моето тяло, пийте моята кръв. И човек се казва, имаш ли кръщение в течаща вода? Немам, не може. Говориш ли език? Не говоря, не може. Ти говориш ли език? Говоря, пак не може. Човечески наредби, човешки наредби. Но по този въпрос брат Димитър ще му говори, има думата. Брат Димитър, заповядай. Вие двамата ли си дали? Айде да, айде излезте тук да се помолим за това. Да се помолим, те тръгват, те са от Виена души. Господи, молим те за тия твои рави. Те са минали през много изпитание. Отклонявали са и са патили много. И сега са намерили те началника на живота. Ние те молим да се смириш на тях. Каквото са ти са грешили от малко момченце до днес. Ние се молим да им простиш греховете. Прости ми твоята кръв. Ти дойде за погинало. Ти търсиш такива като тях, за да ги спасиш. И ние те молим да ги развърш и да ги освободиш от всеки болестен, зол, нечистив дух. Духове нечисти в името на Исус и заповядвам да напуснете Милчо и Петко. И да отивате там, където Бог ви определил място. И да не се връщате и да не увредите други души. В името на Исус напускайте волята им, напускайте ума им, напускайте мислите им, напускайте духа им, напускайте душите им. Отивайте там, където Бог ви определил място. Господи, ние се молим да ги поведеш в пътя на вярата. Те искат да се кръстат. И ние те можем да ги срещнеш, Господи, с Твои служители и кръщението да бъде за благословение на тех и целия им дом и род. Също те молим, Господи, да ги срещнеш с подходящи другарки. За Милчо знам, че иска да се ожени, за Петко ли знам, да създадат семейства, християнски семейства, да ги благослови с чада.
Алилуја! Слобода бъде име. Господи, благодарим ти, че ги милваше, ги благоставаше, ги развързваше, ги освобождаваш от насилието на гнусните духове. Слава да бъде името. Благодарим ти и предаваме ги на Твоята благодар. В Твои сърце ги оставаме. Амин. Амин. Значи, първо виждам един конник, но е тъмен. Конник, да. Не е човек е тъмен, но като гонеше духовете, конник е черен. А след това, като се молеше за младожен, за жени, Бог да ви благослови всички! И вас! Амин! Беше ми приятел с вас! Аз ви слушам! Бойте се! Верен е Господ! Не бойте се! Търсете Бог! Ако от едно место не ви приемат, отидете на друго. Така казва Господ. От една църква влезете, но търсете Бога. Така е. И, но непременно се кръстете. Аз имам въпрос към теб, но ще се обадя по телефон. Да, ще ми се обадиш по телефона. Довиждане! Довиждане! Бог с вас! Бог да ви се заслужи! И вас! Да бъдете спасени! Не са кръстени, но ще се кръстат. Прочита първото послание на апостол Павел към коринтяните. Тези много имат неясна представа за Господната трапеза. Апостол Павел дава разяснение на нещата. А ние ги приемаме, зато някой ни е казал нещо според неговите виждания. Коя го? 11 глава, първото послание на апостол Павел към коринтяните. А като ви заръчвам седмото, не ви захвалявам, защото се събирате не за по-добро, но за по-лошо. Защото първо слушам, че когато се събирате, стават разделение между вас. И отчасти вярвам, защото е нужно да има разделение между вас, за да се яви, кои са одобрените между вас. Проче, като казва, се събирате заедно, не е възможно да едете Господа вечеря, защото на яденето всеки бързо от вас да еде това, което е донесъл. А друг един се напива, а друг остава гладен. Що, къщи ли нямате, за да едете и да пиете или презирате Божията църква и постранявате тези, които нямат нищо? Що да ви кажа, да ви възхвалям ли за това? И ви възхвалявам, защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и речи: това е моето тяло, което е разчупено за вас, това правете за мое възпоменание. Така взе чашата след вечерята и рече: пийте от нея всички, защото всеки път, когато едете този хляб и пийте тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато дойде Той. Затова, който еде хлябът или пие Господата чаша недостойно, ще бъде виновен за грях против тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Амин. Бата Христос, моли се. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги во веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господ Исус Христос.
Какво по един път са души, по 7 и по 10 пешка бяха? Амин. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Не заведи пастбище, успокоява, преди ти годи ме завежда. Посвежава духата ми, води ме в прави пътеки заради името си. Да, и голямата на мрачната сянка в хода, не се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоят приятел те не утешават. И готвяш пред мене трапеза при присъствието на неприятелите ми. Помазал си с мило главата ми, чашата ми се прелива. Наистина и благост и милост ще ме следват през всички дни на живота ми. И аз ще живея, и ние, които стоим тук, ще живеем завинаги в дома на Господен. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуй нас грешните, чуй немощните молитви ни, обърни сила и всички наши близки, Господи, които представяме пред Тебе, да бъдат спасени според Твоето Слово. Благодаря, Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Амин. Господи, днес е първият ден от месеца и затова Ти си заповядал да представяме България, български народ за покаяние, България за освобождение от духа на Антихриста и за защита ние, сиромаси, немощни, вдовици, сираци, немощни, малоимотни, безработни, които вярваме и уповаваме на Тебе, Боже, и се нуждаем от Твоята защита. Защити ни, Господи, от грабители и от всякакви други зли и нечестиви човеци. Помилуй нас грешите, а грабители да ги доведи до покаяние, защото повече от тях са българи. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, во веки веков. Амин. Амин. Това е истината, която ни дава апостол Павел. И каза, приех от Господа това, което ми предаде. Това е прието от апостол Павел, директно от Господа, защото той не е присъствал на тази Господна трапеза. Люди прибавят нещо към Словото. Тя показва да си мие на краката. Пиши и тук това. Няма. Защо си измиха краката? И никой не ги изми, а Исус Христос ги изми. Има една книга от Вилхем Буш. Тя е преведена на български. Исус, нашата съдба. И той в една глава разглежда този момент и казва, той си представя, че се водил разговор чрез гледане между Петър и апостол Йоан, най-младият, защото трябвало някой на людите да измият краката. Те цял ден са обикавали по Иерусалим, прашни и сапани, са ходили с сандали, защото е там топло. И прах, останки от овците, свърлени по улиците, защото имало над 500 хиляди. Агнета са били захвани на тази пасхална вечер, защото е малко знаем нещата, но людите ги пишат и има. Иерусалим е бил голям град, колко си представяте, колкото София, над 1 милион Иерусалим. А всички са дошли на Пасхата и някои смятат, че са били вече 3 милиона вътре в градът. 3 милиона са присъствали на Пасхата. И за тези милиони трябва да има агнета, овси, едногодишни агнета. И улицата е била обсипана с тенкни останки. И те цял ден са вървели по този град и се прибират вечерта. И трябва някой да измие краката. Кой? И Вилхем Буш представя мислен разговор. Каза, Йоан поглежда Петър и каза, е, хайде, какво чакаш? Ти се бързаш. Какво чакаш сега? И вика, а Петър му отговори.
отговаряш сигурно, хайде, ти си най-млад, на теб се полага да измиеш краката. Ама никой не става. Защо няма никой домакин. А фактически тези там ученици са били изпратени от Христос да приготвят Пасхата. Значи те са като домакини, ама никой не ще да стане слуга. Зато слугата в домът, вършни тези, които присегат в домът, гости на неговият господар, първата работа да им измие краката, да служи. И кой да е слуга? Петър се е направ и затова апостол Яхо, Йоан Мокът, ти все бързо да си пропаде, нали? Що не си прав тук, да служиш? А Петър му каза, а ти си най-млад, бе, да работя за млади хора. Има най-голямата добродетел в гръцката философия е умереност, софросине. А най-голямата добродетел в християнството е да служиш. Слуга да си, да служиш на другите. А Христос е най-големият служител. И затова Бог го превъзвиши, какво казва, четем в посланието на апостол Павел към Филипяните. Бог му даде име, което е над всяко друго име. Господ за слава на Бога Отца. Защо? Защото послужи на много хора, на всичките и на нас послужва. Да си слуга. Това е урокът, който Господ Исус Христос дава. Да служиш на другите. Не да гледаш себе си, да служиш на другите. И точно това казва Христос. Вие ме наричате Господ и Учител и право казва, защото съм. Значи той Господ и Учител, не ми е разрете. А вие какво трябва да правите? И точно това е урокът, който Христос дава на всеки един. Да служим на другите. Да служим на другите. И затова най-голямата добродетел именно в християнство. Да служиш на другите. Защо? Това, което правиш на най-презрените, го правиш на Господ Исус Христос. Така казва Той. Това, което се направи на най-малките, на мен сте го направили. И искаш ли да служиш на Господ? Ми върши неща, които Той изчерпва. Това е не да парадираме, аз ще му измия нозете, защото така казвало. Това е, което трябва да се прави. Ама не да те кажат, а то да ти излиза от сърцето. Това е, което Бог цели. Ама го върши, защото трябва вика да го направя. И щом трябва да го направиш, ти го правиш, понеже изпълняваш нареждане. А Господ иска да го прави от сърце. Не че не казва, а сърцето да те потиква да го вършиш. Не че той казва, но вършиш от благодарност. Благодариш на Бога, че Той те е приел. Ама аз вика, правя това, защото Господ казва. Ама Той иска да го правиш, не че казва, а че ти искаш да го направиш, защото сърцето те тика да помагаш на другите. Това е да те ръководи духа, да те тика да вършиш доброто, а не да го вършиш, понеже Господ иска. Разбирате ли каква е разликата? Не да правим, понеже е писано, а защо искам да го направя, защото благодаря на Бога, защото духът ме тика да го направя, а не че той казва. А аз искам, защото духът ме тика. Точно това казва апостол Павел. Любовта ме принуждава, понеже един умрял за всички, всички са умрели. И живите не живеят вече за себе си, а за този, който е
умрял за тях. Това е което Господ. Да го прави. Еми защо? Абе потипвате вътре духът ти да го правиш. И ние ще събираме сега да си спомним за това, което Христос направи от любов. Какво казва Той? Човешкият син дойде да послужи и да даде живота си. Откуп за мнозина. От любов към теб и към мен. Никой вика не ме принуждава. Така казва Той. Никой не ме принуждава. Аз от себе си го давам. Това е което Бог. Ние от себе си да му служим. Ниче не принуждава никой. Ние искаме. Радваме се, че го вършим. Е това е което Христос. Да се радваме, че вършим Неговата воля. И затова апостол Павел, това, което Христос ми е открил, аз ви го казвам, това трябва да правите, като се събирате за Господна вечер. Да се събирате, да се подпомагате духовно, да си спомняте, че аз съм пролял кръвта си за вас, не за вас, за всичките. Целта, средата на благовестието е Христос на Голготският кръст. Полял кръвта си за нашите грехове, за моите, за който. Това е центърът. Това е центърът на благовестието. И резултат от Божията любов към нас. Ние казваме Бог е любов. И той казва, че е любов. Откъде разбираме? Че жертва себе си. Ами ако не беше умрял за нас, как ще е Бог любов? Значи ще ни оставя да загинем в греха и да се погинем за цялата вещ. И как ще е любов това? Ако не обича, няма да ни остави да загинем. Ами точно това казва, прави той. Божията любов си изява. И изява. Христос на Голготският кръст е видима изява на Божията любов. Искаш да знаеш каква е любовта? Исус Христос на кръста. Никой ми казва не принуждава. Никой. Какво разбирате това? Аз разбирам, че Бог Отец е казал, тие човеци в греха ще загинат. Ако искаш, можеш да ги спасиш. Малко искаш, може да не ги спасиш. Така казвах, никой не ме принуждава. И защо умра тогава, като никой не го принуждава? Как вършим и ние нещата? По принуда или никой ни не принуждава? Да изира от сърцето. Да. И сега на своята любов, че този човек трябва да бъде с да чуя благото слово, да чуя благовестие. Ама аз трябва да отида при него. Не той да дойде при него. Той не знае. Но аз знам, че Христос е умрел и за него. Ама аз трябва да отида да му кажа. Принуждава ли ти духът? Това е което Христос цени в този свят. Какво вършиш от любов към човека? Какво вършиш от любов към човека? И затова Христос иска да си спомняме за Неговите страдания. Какво Той върши от любов към нас? Какво ние вършим от любов към хората? И затова, ако вярваш, че Исус е Божий син и умрял за твоите грехове, и ти трябва да участваш в Неговата трапеза. Това е основата. Няма друго. Вярвам, че Исус е Божий син, умрял на Голготският кръст за моите грехове и за твоите умрял. Това е благовестието. И така, през нощта, когато Христос бе предаден,
Зехтам, зомбори, прощупуючи, зімете ящик, пахмо, пікало, нека да го обрим за хвила, благодарим ти за жертва, за твоя възлюбен сина. Ото ти изплати да страда и умре за греховете и престат Бог. Да умре за ги нас на Голгофският кръст. Проля кръвта си за нашите грехове престъпления. И сега не искаме да си спомни, защото той ми казва, това правете за моя Господ мена. И си спомни за него си страдава. И сега ти се моли, Отче Благи, да благословиш този хляб. Това е неговото тяло, което бе разкъсано от ударите, на бичовете, от гвоздите, от копието, заради нашите грехове и престъпления. И ти се молим, Отче Благи, да благословиш този хляб, да благословиш и всеки един от нас. Господи Исусе, ни изяви от Твоето тяло и ти се молим, всичко това, което е увредено в нашите тела, да бъде изчистено, възстановено според Твоята благодат. Затова ти се молим, благослови и освети този хляб. Благослови и освети людите, които ще вземат от него. То наистина да бъде за нашето изцеление, защото ти казваш словото ти. В неговите рани ние си изцерихме. Благодарим ти за Твоя изцеление, което ти ни даваш. Благодарим ти за Твоята благост. Моля ти се, благослови освети хлябът. Благослови освети людите, които ще вземат. Помолим в него. Амин. И през остатъка, когато Христос бе предаден за хляб, преломи и рече, вземете ясно, това е моето тяло, което за вас дава. Аз как вечерата Исус вечерта, благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, което се пролива за прощаване и хвате на мнозина. Нека да благодарим вече. Отче Святи и Праведни, благодарим ти за тази скъпоценна кръв, прогат от Твоя възлюбен син на Голгофският кръст. И сега ти се молим, Отче Благи, благослови чашата, благослови жители, които ще пият от нея. Тя да бъде наистина за прощаване на греховете ми, защото ти казваш словото си, кръвта на Сина на Исус Христос, която чиства от всеки грех. Благослови освети чашата, благослови освети жители, които ще пият от нея. Алелуя. И както ни удостояваш да участвам в трапезата на Твоя възлюбен Син. И ти се молим, Отче Благи, да ни удостоиш, да участваме в Неговата слава и да бъдем в Неговата. Това молим в Неговата. Амин. След вечерята Исус взе чашата, благослови рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Понеже няма помощник. Много юнци ми обиколиха. Силни басански бикове ми открили. Отвориха срещу мене устата си. Като лов, който граби и реве, разля се като вода. И разлобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като восък. Разтопява се всред вътрешността ми. Силата ми изсъхна като черък и езикът ми пролепна за челюстите ми и си ме свел в престана с смъртта, защото кучето ми обиколиха. Тълпа от злодейци ми кръжито. Поводоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разлях се, разделиха си дрехите ми
изобли, като ми хвърли къщета. Но ти, Господи, да не се отдалечиш. Ти си го мое, побързай да ми помогнеш. Аз те вечеря и върли с Матей записал, изпяха химн и слязоха на Йонският холм. На мира, който чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус, да ни усъвършенства във всяко добро нещо по вечни векове. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението с ръководството на Святи Дух, да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С децата ни, Амин. С църквата си на това място, Амин. С църквата си в цялата наша страна, Амин. И Христовата църква по целия свят. Амин. Сега и през вечната. Амин. Амин.